Колко е часът? Попита тя. Уил бе излязал да метне покривало върху палатката. Върна се вътре, внимателно затвори ципа, извади кибрит и запали керосина в малката тенекия на лампа. Пламъкът се разгоря и по стените затанцуваха шарени сенки. Мелиса се усмихна. Беше топло и весело. Имаше нещо първично и съвършено в огън, дори съвсем малък. Вече не и бе студено. Палатката имаше добра изолация – а одеялото бе от специална термична материя. Бе прекарала час, сгушена до Уил, в целувки и разговори, след като бурната страст най-сетне бе отихнала. Късно е, но трябва да хапнем нещо. Подаде и част от храната. Важно е да поддържаш силите си. Купувам ефтина и питателна храна. Портокали за витаминс, посочи към хляба. Въглехидрати за енергия. Зехтин за мазнина, маслото е нетрайно пилешко и сирене за и протеини. Домати просто са вкусни. Мелиса тихо се засмя. Бяха се облекли. Уил бе излязал от палатката за малко, докато Мелиса все още лежеше по гръб, задъхана, и бе отскочил до потока. Казваше, че може да вижда в тъмното, а тя все още не бе свикнала. Бе изпрал кърпите и дрехите им и ги бе окачил на храстите да съхнат. После се бе върнал с чисти дрехи, тениски, бело, бермуди за джогинг и маратонки. Както бе изтъкнал, винаги трябваше да спят облечени, в случай, че някой ги нападне или се наложи да бягат. Вкусно е, каза Мелиса и наистина беше. Студено или не, здравата бе изгладняла. Полетът, водата, сексът. Нуждаеше се от калории и всичко й се струваше изключително прясно и превъзходно. Когато се нахраниха, Уил и подаде бутилката с вода. Изпи доста и използва съвсем малко, за да измия зъбите си. Той огаси лампата. Как го прия Оливия? Попита Мелиса, притисна се към него в тъмнината, изпълнена с любов, вдъхна от мъжкото му ухание, а силната му ръка обгърна раменете й. Не особено добре. Той я е целуна по главата и заигра с кичури от косите й. Но беше загрижена главно за имиджа си. Ще го преживее. Освен това, мисля, че сама щеше да си тръгне. Защо? Днес съм загубил всичките си пари. Мелиса примигна в мрака. Какво? Банката източили са я. Превели са парите ми на фалшиви сметки, за да ме дискредитират. Банката е фалирала, акциите ми са се сринали и всичките ми сметки са замразени. Нищо не ми е останало. Вече не съм милиардер, милионер или какъвто и да било, ер, леко потръпна. Това разстройва ли те? Да ме разстройва не бе сигурна дали да заплаче или да се засмее. Не, не. Просто е страхотно, Уил. Означава, че ще можем да започнем от начало, да постигнем нещо заедно, Уил. Радвам се. Разгорещено каза тя. Сега винаги ще знаеш колко те обичам. Как изгарям за теб? Не за парите ти. За теб. Той я е притегли към себе си, намери устните й в мрака, повдигна тениската й и плъзна ръка по гърдите й. Трябва да поспим, възрази Мелиса. Ще спим по-късно. Каза Уил, обсипа с целувки лицето и шията й. По-късно. На се развиделяваше, когато Мелиса бе събудена от Уил. Беше надвесен над нея, галеше я, гаделичкаше я. Ме-ме-ме, замърка тя. Изплува от съня и наистина бе като да се събуди от хубав сън и да осъзнае, че всъщност е рожденият и ден. Уил бе тук, върху нея, и я целуваше. Споменът за докосването му, за силната прегръдка, в която се бе изгубила, отново се върна и обзета от възбуда. Тя му позволи да притисне китките й към земята над главата й и да плъзне устни надолу по ключицата й, блажено предавайки се на ласките му. 32 глава Лола седеше в малко интернет кафене на Монте Дюболор Ла Морет, Франция. Беше много уморена. В самолета бе спала неспокойно. До нея имаше малка порцеланова чашка с хубаво черно кафе и две сладки. Дори в дупка, като тази, където киснеха отекчени местни хлапета, храната бе сравнително добра. Имаше нужда от кофеин и захар. Скоро трябваше да поспи, нямаше начин. Но вярваше, че тялото й ще издържи още няколко часа. Имаше достъп до неща, с които другите наемни убийци не се занимаваха. Затова бе толкова ефективна. Всичките й умения бяха усъвършенствани, разбира се. Беше отличен стрелец, можеше да забърква различни отрови, беше силна за ръста си и способна с лекота да щупи нечи врат. Но Лола не се съсредоточаваше върху техниката. Повече или по-малко, всеки компетентен в нейния бранш можеше да се справи с това. Лесно бе да убиеш друго човешко същество с нож или пистолет. Тялото бе нещо крехко. Знаеше точно колко. Не. Успехът ти се дължеше на умение, което те не владееха. Имаше усет на ловец. Можеше да проследи и открие плячката, когато други агенти търсеха оправдания. Твърдяха, че е потънала в дън земя. Уил Хайт бе по-добър от повечето, всъщност от всички други мишени. Но не беше супермен. Не можеше да се отпласне от земята и да полети. Нуждаеше се от превоз, а откъдето и да си го осигуреше, можеше да бъде проследен използваше дистанционни кодове. Технологиите бяха улеснили нещата значително. Половината от изпълнението на задачата бе в ума. С штракване на няколко клавиша получи достъп до компютъра на регионалния директор на службата за контрол на магистралния трафик. Придвижи мишката по екрана, увеличавайки и приближавайки. Беше мързеливец и си позволяваше три часови обедни почивки. Невъзможно, помисли си тя, разочарована. Резолюцията бе твърде лоша. Колите преминаваха бързо на екрана. Щеше да бъде трудно да различи номер на регистрационна табела, още по-трудно лица. Добре, опита нещо друго. След още няколко штраквания изникнаха спирките за плащане на магистрални такси в областта Изер. Погледна Атласа до себе си, пътната карта на Европа. Сигурно бяха поели по шосела 43 към Гренобъл. Имаше такса. Штрак, штрак, штрак. Увеличи изображението от камерите на моста и мислено направи изчистения. Дали бяха спали, след като бяха пристигнали в Роси? Дълъг полет. Часове друсане в товарното отделение. Дълъг път пеша до града. Нима Лола би спала. Не, разбира се. Страхът от смъртта бе отлична мотивация. Можеше да съди за реакциите на Хайт по своите, който бе комплимент за него. Тя би тръгнала с кола веднага едва ли се бе опитал да натовари нещо незабелязано в самолета на Федекс. Беше нужен минимум половин час да купи возило, провизии, дрехи за преобличане. После би трябвало да се отбият и в обществена баня и пералня. Това и даваше интервал от 2 часа, ако предположеше, че са нужни 5 часа шофиране до точката където. Отново штракна, приближи. Много по-добре. Ясно виждаше лицата през предните стъкла пусна записите от камерите на бързи обороти и зачака, отпивайки от кафето си. Изядоха останалата храна, измиха зъбите си и бързо се измиха в потока. Този път Мелиса не мърмори. Уил я остави само да наплиска тялото си. Косата й вече бе чиста. Той събра палатката, тя прибра и съхналите дрехи и прикриха с шума следите от бивака си. «Хайде, трябва да тръгваме», каза Уил и я целуна по бузата. Прокара двете си ръце нагоре-надолу по гърба и, и Мелиса почувства нов прилив на желание. Уил се усмихна. По-късно, каза той. Трябваше да сме тръгнали преди час. Аз съм виновен. Не мога да се въздържам с теб. Закопчаха коланите и Уил сумели маневри излезе с колата на пътя. Леко изпръщя, но вървеше добре. Резервуарът бе пълен. Когато отново се озоваха на магистралата, Мелиса въздъхна с искрена наслада. Беше чиста, суха, нахранена, обичана. Седалките бяха топли и разкошни след студената вода в потока. Чувстваше се неуязвима, озарена от щастлива звезда. Убийците, смразяващият гневен глас на жената, която и крещеше в апартамента, нищо нямаше значение. Как биха могли да я намерят? Уилхайт можеше да я защити и от самия дявол. Лола захапа поредния тънък макарон, толкова лек, че почти се стопи в устата й. Не бе яла нищо толкова вкусно от доста време. Тук продаваха нога, можеше да си вземе малко. Беше добър източник на гликоза. Аха! Наведе се напред. Потупа екрана. Върна записа назад. Застина. Нямаше начин да приближи още, по дяволите, не можеше да увеличи изображението. Но бяха те. Беше сигурна. Никога не забравяше очите на мишена. Огледа внимателно фигурите в колата. Голяма кола не мотоциклет. Интересно защо бяха преминали от мотоциклети на коли. Ръстът съвпадаше. Телосложението също. Момичето бе по-лесно разпознаваемо от Хайт. Бе пуснал брада. Умно момче, помисли си тя. Толкова бе странно, че някои мишени не се сещаха за елементарни неща. Момичето Мелиса бе подстригало косите си. Снимката бе черно-бяла, за съжаление, но щом бе променила прическата, вероятно ги бе и боядисала. Записът бе от вчера. Бяха в Рено спас и се движеха на юг, към швейцарската или италианската граница. После трябваше да са преспали някъде. Навярно Хайт мразеше това също колкото Лола, но тялото се нуждаеше от почивка. Мелиса бе мълчалива в колата, опитваше се да мисли. Уил беше бив шпионин. Обработваше толкова информация, неща, които тя не забелязваше. Може би, той подхождаше твърде аналитично. Може би, ако опита, щеше да успее да му помогне. Ако се върнем към другите две убийства, разкриват ли ни нещо? Попита тя. Вероятно се досещаш защо е убита сенатор Джоспин. Но за библиотекарката, как се казваше? Мойра да Нуди. Да! Какво знаеш за нея? Уил се замисли, сякаш извличаше информация от компютъра в главата си. Беше главен библиотекар на Нью-Йоркската обществена библиотека, което звучи престижно, но не означава нищо особено. Не е притежавала голямо състояние. Не е била агент под прикритие. Щях да зная, ако беше. Татко посещавал ли е библиотеката? На няколко благотворителни прояви. Веднъж го видях там да разговаря с нея. Друг път се срещна с Елан Джоспин, от която очаквах съдействие за сделка. Името му беше в списъка на посетителите в офиса й. Така стигнах до връзката с теб. Мелиса бавно каза. Татко не се сприятеляваше лесно. Няма нужда да ми го напомняш. Не бъди язвителен. Извинявай, Уил нехайно сложи ръка на коляното й, контролирайки волана с другата и погали стегнатото й бедро. Тя прехапа устни, за да овладее мигновената си реакция. И най-лекото му докосване я възбуждаше след снощи вече не ме боли толкова. Мелиса затай дъх, стисна бедра. Ръката му не помръдна. «Дива котка!» – каза той. «Уил!» – по-късно. Когато отмести ръката си, тя вече изгаряше. Раздвижи се на седалката. «Не мога да се съсредоточа!» – промърмори Мелиса. «А аз си мислех, че си студена!» – засмя се Уил. «Не бива да те докосвам, но не мога да ти устоя!» Тя си поедах, успокой се. Знаеш ли колко си гаден? Казва ли сами? Уил свира мене. Просто си отмъщавам, скъпа. Мелиса предизвикателно тръсна глава и той се усмихна самодоволно. Баща ми, продължи тя с делови тон, проявяваше истински интерес само към хора, които или могат да му бъдат полезни с нещо, или го боготворят заради гениалността му. Обожаваше страхопочитанието, с което се отнасяха към него в Оксфорд. Беше изключителен учен, знаеш ли, Уил? Да, не се и съмнявам. Имала ли е Мойра да интереси в определена област, заради които татко може да се е свързал с нея? Уил остана с поглед в перен в пътя, замисли се. Изведнъж дъхът му секна. Господи! Промълви той и колата леко закриволичи. Мелиса се издаде вик на тревога, но Уил бързо овладя волана. Кокълчетата на пръстите му бяха побелели, Лицето му бе пламнало от приток на кръв. Желанието й е от шумя и бе заменено от страх. Никога не го бе виждала така. Беше толкова хладнокръвен, толкова непоклатим. Какво има, какво има, Уил? Баща ти каза, че не знаеш точно в каква област е работил. Никога не ми е казвал. Мълчеше си. Нещо, свързано с консервация. Много скучно. Не е толкова скучно. Възрази Уил. Консервация на енергия. Да, опитваше се да опровергае теориите за глобалното затопляне, мелиса поклати глава. Беше готов на всичко, за да получи слава или академичния еквивалент. Но веднъж сподели, че работата му го е повела в друга посока. Не попитах каква, защото не ме интересуваше. Естествените науки никога не са ме привличали. Мисля, че току-що постигна пробив, каза Уил. Не мога да повярвам, че съм бил толкова глупав. Всеки би могъл да свърже точките. Бях твърде заед да мисля за безопасността ти. От самото начало трябваше да умувам защо, а не как. Говориш с загадки. Попитав в каква област са били интересите на Мойра. Добър въпрос. Отличен въпрос. Може би трябва да сътрудничиш на разузнаването. Уил. Енергия, обясни той. Възобновяема енергия. Слънчева, вятърна хидро. А Елън Джоспин беше в комисията по разузнаването това ме подведе. По-рано работеше в Комисията по енергетика. Беше убеден демократ, истински либерал. Тя бе последната, която се обяви против сундирането в природния резерват в Аляска, дори когато цените скачаха до небето. Вярваше, че Съединените щати не инвестират достатъчно в слънчева енергия. Мелиса опря глава на облегалката. Разбираше в каква посока клони. Сърцето й запрепуска. Дишането й се очисти. Уил преди да замине за Италия, когато Дейвид Фел му предложи финансиране, той каза нещо. Каза, че слънцето и облаците са безкрайно важни и че един ден името му ще се прочуе в цял свят. Продължавай, Поткания Уил. Всичко, което си спомниш. Всичко. Каза, че сега са вълнуващи времена за климатологията и че работата му може да намери практическо приложение. Уил видя табела отпред. И изведнъж сви дясно по страничен път. Наближаваме портофино, каза той. Ще спрем някъде да хапнем. Трябва да помисля. Трябва да помисля. Добре. Беше твърде развълнувана, за да яде, но искаше да се откъснат за малко от безкрайната сива и вица асфалт. Уил по-рано каза нещо за найемната убийца. Че клиентите й са араби. А мъжете в сградата са били от Южна Америка. Венецуела притежава петрол, нали? големи залежи. Да, така е, каза той. Вече разбираш, а красавице. Бяха навлезли в село някъде в северна Италия, Лигурия. Уил спря на прашен път край Маслинова горичка. Малко по-надолу по улицата имаше гостилница, рекламираща се като американски спортен бар. И двамата слязоха. Той заобиколи колата, почти тичайки към нея, със светнали очи. Баща ти е изобретил соларна клетка, каза Уил соларна клетка, която работи и може да осигури повече енергия, отколкото е нужна, за да се захрани батерия или часовник. Това е светият грал от години. Представи си соларна клетка, която може да бъде вградена в покрива на кола и да я захранва. Мелиса напрегна ума си. Изведнъж проумя. Последиците можеха да бъдат епически. Това можеше да промени света. Петролът? Уил е сграбчи за раменете. Петролът ще се срине. Може да запази известно ниво на цени, но няма да владее света. Ще се сгромоляса. Най-богатите петролни нации ще обеднеят за нула време. Докато стоеше там край пътя, в прашното средиземноморско селце, и ръцете му притискаха раменете й, Мелиса избухна в смях. Баща ми, моят баща, лудият физик, най-върлият противник на теориите за глобалното затопляне. Моят баща е изобретил нещо, което може да спаси планетата. Майната и на планетата, каза Уил. На света има хора, които биха хвърлили атомна бомба над Рим, за да предотвратят изтичане на подобна информация. Тя прикова поглед в него. Не се шегувам, каза Уил. Могат да загубят всичко. Освен това, има терористични организации, множество, извън правителствата, които се финансират от пари за петрол. Тогава нищо чудно, че желаят смъртта ми, изтъкна Мелиса. Затрепери. Какво ще правим? Нищо няма да ги спре. Уил я притегли към себе си. Дълго я целува и тя, тръпнайки се притисна към него. Жива си. И двамата сме живи, каза той. Мислиш ли, че бих те я изоставил, миси? След всичко. Помисли отново. Сгуши се в прегръдката му, но бе ужасена. Щяха да убият и нея, и него. Точно когато най-сетне бе намерила любовта, щеше да й бъде отнета. Новият живот толкова светъл и скъпоценен, щеше да бъде заличен. Можеха да избягат от убийцата. Но от обединените сили на световните производители на петрол, съмняваше се, дълбоко се съмняваше. Може би ако изчезнем, прошепна тя, ако отидем на някое затънтено място. В Исландия или. или. Аржентина. Ръцете на Уил я обгръщаха, държаха я здраво. Той сложи ръка с разперени пръсти на сърцето й почувства пулса й. Няма начин да избягаме, промълви Уил. Не и при толкова много преследвачи. Трябва да направиш всичко възможно кошмарът им да се сбъдне скъпа. Да намериш доказателство за онова, с което се е занимавал баща ти, и да го публикуваш. Да го пуснеш в интернет, да го изпратиш на Нью Йорк Таймс Сън и Би Да го изпратиш на Грин и в Белия дом. А после да отидеш в ЦРУ и да поискаш защита. Но no, Уил заговори тя почти през сълзи. Не бях разговаряла с татко сериозно от години. Нямах представа върху какво работи. Как да намеря това доказателство? Дори не знаем дали сме прави. Може би няма нищо общо с соларни клетки. Има, увери я Уил. Всичко пасва съвършено. Няма друго логично обяснение. Той не е споделял нищо с мен. Възрази Мелиса. Не ми е казвал подробности за работата си. Бяхме загубили връзка. Как да намерим това сега? Уил свира мене. Внимателно, каза той. Трябва да бъдеш подготвена, скъпа. Щома се сетих, навярно. И те са се сетили. Ще знаят какви са намеренията ни и защо. Ако не ни хванат по пътя, ще очакват да се появим в университета на баща ти. Скоро, ако вече не са там. Отново я е целуна. Тук сме неоткриваеми. Да хапнем. Няма да дойдат, скъпа, все още не подаде и ръка. Мелиса плъзна своята в нея, наведе се и го целу на порамото. Чувстваше се слаба, почти замаяна от любов към него. Гостилницата се оказа съвсем скромна, с меню, надраскано на черна дъска с бял, тебешир, италианско, нищо за туристи. Уил поръча бурида лигорско задушено с риба, а Мелиса избра обикновени спагети с сос песто. Сервираха го с лимонада от стъклени бутилки – налята върху лед. Беше ефтина и собственикът и сумтя одобрително, когато Уил заговори на италиански. Имаше малък прашен телевизор, монтиран върху желязна конструкция на стената. Уил помоли домакина да го включи и той гордо завъртя ключовете за настройка, за да намери CNN. По новинарския канал вървеше спорт, футболен матч между джетс и викингс. Домакинът се отдалечи да обслужи редовните си клиенти и ги остави. Те бяха платили предварително и вече не го интересуваха. Яш? каза Уил. Вкусно е. Тук са измислили соса Песто, знаеш ли? Мелиса не отговори. Бе приковала поглед в екрана. Протегна ръка, докосна неговата и посочи към телевизора. Уил изчака няколко мига, отпи глътка сода и се обърна натам, съвсем леко, сякаш не проявяваше интерес. Росокосата новинарка говореше на фона на снимка на Уил и Оливия, застанали върху червен килим, Оливия с протегната напред ръка, на която блестеше пръстен с диамант. Мелиса предпазливо огледа заведението, но никой не гледаше Уил. Беше с брада. Никой не би разпознал в него богатия мъж със смокинг. Когато тялото на светската дама Оливия Уортън било намерено в апартамента й. Госпожица Уортън годеница на скандалния финансист Уилям Хайт, е била удушена. Полицейски източници съобщават, че по тялото на младата жена са открити кръв и косми на Хайт. Хайт изчезна преди седмица от Манхатън и сега е издирван за разпит във връзка с смъртта на Оливия Уортън и нападение на двама служители на Федерал Експрес, както и за пране на пари и международни банкови измами. Уил отпи още глътка от питието си и намери сили да изяде още три лъжици. Но Мелиса видя шока, изписан на лицето му, сълзите, които напираха в очите му. Стана с привидно нехайство, хвърли няколко монети на масата и тръгна към вратата. Тя го последва със сърце, приливащо от емоции, страх, вина, жал. Уил не каза нито дума. Мелиса го настигна до колата и се плъзна вътре. Той даде назарна и потегли по тесния път, далеч от магистралата, към крайбрежието. Ще се движим по обиколни маршрути. Мелиса прехапа устни. Толкова съжалявам, Уил. Не бях честен с нея. По бузата му се търкул на сълза, която е стресна. Никога не бе виждала Уил Хайд да плаче. Използвах я. Беше забавна, добра в леглото, харесвана в светските среди, не се караше с мен. Реших, че е време да се оженя, и направих предложение. Никога не съм обичал Оливия, а тя заслужаваше нещо по-добро. Когато скъсах с нея, бях ужасен егоист. Казах си, че се е интересувала само от парите ми и положението си. Може би е било така, а може би не. Но това не ме прави по-малко виновен. Тя искаше парите ми, а аз парче от пъзела, аксесуар в живота си. Аз бях по-лошият, защото никога не те забравих. Използвах я. Не е преднамерено. Каза Мелиса. Не си виждал нещата така. Не се опитвай да пренапишеш миналото, Уил. Ще се доведеш до лудост. Каква нелепа смърт! Каза той с огорчение. Била е популярна и красива, изтъкна Мелиса. Уважавана във вашите среди, бляскава и зашеметяваща. Навярно е имала страхотен живот до преди няколко дни. Мълци не могат да се похвалят с това, Уил. Когато тръгнах да те спасявам, дори не ми хрумна, че може да посегнат на нея. Той удари с длан по волана. Какъв себичен глупак съм бил. Изложих на опасност невинна жена. Плати за глупостта ми с живота си. Вината е моя, миси. Аз съм причината за смъртта й. Вляха се в потока от коли на входа на планински тунел. Мелиса докосна брадичката му и го накара да се обърне за миг към нея. Наведе се и нежно попи сълзите му с устни. Уил, причината за смъртта й е, че някоя от онези копелета я е удушило. Очите му я стрелнаха с поглед и тя се отдръпна изплашена. В тях имаше черна омраза, ярост, която досега не бе виждала. Той се преобрази пред очите й. За първи път в живота си Мелиса съзря в него убиец, какъвто навярно бяха съзирали вражеските агенти преди много време над цевта на насочен пистолет. «Да», каза Уил, «права си. Какво ще правиш?» прошепна Мелиса. Ще престана да бягам от тях. Отвърна той. И ще започна да ги преследвам. Срещна погледа й. Трябва да се разделим за известно време. Ще се обадя на приятели да те скрият, приятели от армията. Мога да ти уредя обежище на едно от най-сигурните места в Ярусалим, охранявано от местните тайни служби. Тя поклати глава. Не мога да те изоставя, Уил. Ако загинеш, животът ми ще свърши. Просто не искам да живея без теб. Нека останем заедно. Какво ще правим? Ще зарежем тази кола, каза той. Ще поплаваме с туристически кораб. Без регистрация ще подкупя някого от екипажа да ни скрие в празна каюта. Това е последното място, където ще ни търсят. Портофино е спирка на круизи и вече ще са проверили плавателните съдове, ако са толкова съобразителни, преди отплаване. Ние ще се качим на междинна спирка. Следващата е Рим. Освен всичко останало, има и пристанище. Добре? Мелиса леко се усмихна. Мога да поживея и затворена в корабна каюта. Ще отидем в университетския комплекс. Ще намерим записките на баща ти, Уилия Целуна. После ти ще заминеш. Отказвам. Ще заминеш, повтори той. Ще публикуваш откритията на баща си от някое безопасно място. Може би Израел. Там ще ти помогнат участвали сме в съвместни акции. Не забравя и Мелиса, не е само Оливия. Убили са и баща ти заради това. Можеш да отмъстиш за него без дори един изстрел. В нея се надигна гняв. Наистина са го убили. Ако си с мен, ще ми бъде по-трудно. Ще мисля как да те защитя. Остави ме да ги преследвам сам, Мелиса. Кого ще преследваш? Прошепна тя. Не можеш да избиеш всички агенти от толкова много държави, Уил. Сам си срещу тях. Той наведе глава назад и Мелиса долови раздразнението му. Мишените бяха твърде много, знаеше това. Но очите му се присвиха и отново впериха поглед в нея. «Ще убия жената», каза Уил. «Лола Монтоя, но тя е жена», възрази Мелиса. Уил свира мене. «Не очаквай от мен рицарско отношение, Мелиса. Монтоя е убийца. Ако не я очистя, ще убия и други хора» опита се да убие и теб. Вероятно тя е убила Оливия. Прилича на нейния почерк да подхвърли доказателства, с които да хвърли подозрения върху мен. Който го е направил, е проникнал в кабинета на лекаря ми на Пето Авеню. Това е сериозна професионална работа. В стила на Монтоя. Очите му горяха. Тази жена ще умре. И не само тя. Има шеф на операцията, както винаги. Със сигурност е изключително влиятелен човек. Контактува с директори на тайни служби, може би министри, със сигурност хора с пари, различни нации и играчи. Избраният за тази задача е сред абсолютния елит. При сви очи, замисли се. Мога да съставя списък от около 20 имена. Лола Монтоя не докладва пред никой по-ниш. Щом е толкова добър, можеш ли да го спреш? Той е погледна и Мелиса отново потръпна. О, да, каза Уил. Повярвай ми, мога да го убия. Колата излезе от тунела и пое по е тесен страничен път с табели за портофино. Ще го убия, закани се той. 33-та глава. Димитри изчака, докато шофьорът отвори вратата на лимузината. Беше подготвен да бъде търпелив. Може би щяха да минат няколко минути, докато стигне до султана Малик Харун. Нямаше нищо против. Харун бе сред трезвомислещите от клиентите му а Димитри най-сетне носеше добри новини. Последвайте ме, каза везирът, облечен в бяло, и го поведе по хладните мраморни коридори на двореца. Навсякъде се чуваше тихото бръмчене на климатици. Изведнъж Димитри се запита колко ли струва поддръжката на такъв оазис, разкошно обзаведен, охраняван от войници. Съпругата и децата на султана живееха в прекомерен лукс и Димитри знаеше всичко за вилата в края на красивия ограден парк, пълна с женски прелести. Харун имаше харем. Завоеванията му бяха безброй. Димитри харесваше това в него. Правеше го по-лесен за разбиране и контролиране. Беше слабост. Най-добре бе жените да бъдат използвани анонимно и захвърляни. Негово величество е в кабинета си. Димитри кимна и пристъпи напред. Всичко, което кажеше на Харун – Щеше да бъде дискретно и ефективно разпространено сред ръководителите на държавите, изнасящи петрол. Самият Харун бе единственият държавен глава, дори правителствен ръководител, който участваше. Останалите бяха Сенки, директори на разузнавателни служби с множество инвестиции в страните си, дори понякога водени от патриотизъм. Официалните владетели на много от тези държави за сега не бяха уведомени за заплахата и преследването. Малик Харун, владетелят на Надрах, бе единственото изключение. Димитри влезе в кабинета, обзаведен с орехови мебели от Европа, които изглеждаха сякаш някога са принадлежали на Даунинг Стрит 10. Харун говореше по телефона, взирайки се в компютърен терминал зад старинно махагоново бюро, истински чипандел, Забеляза Димитри. Ваше величество, каза той. Харун вдигна поглед. Дошъл си да докладваш за напредък. Да! Кацнали са във Франция и са избягали през италианската граница. Изглежда се движат право на юг. Проследихме ги до провинциално градче в южна Франция Вуарон. После са били заснети да преминават през границата. Защо все още не са убити? Обикновенно спирките по пътя не се използват, Ваше Величество. Рядко има проверка на паспорти. Харун се намръщи и Димитри изпита желание да го убие. Беше се уморил да докладва за операцията пред тези клоуни, дори по-умерените от тях като този арабин. Какво разбираха те от неговия занаят? Абсолютно нищо. Как ги засякохте? Димитри отговори на този въпрос много внимателно. Проследихме ги чрез нашия агент Лола Монтоя. Харун не остана доволен. Какво е предприето за елиминирането им? Мъжът Хайт е опитен. Умръзна ми да слушам това. Хладно каза Харун. Да, Ваше Величество. Имам огромна мрежа от агенти, които проверяват регистрациите във всички хотели, дори най-ефтините във Франция. Не са отседнали да пренощуват. Следователно, спали са или в колата, или на открито, в храстите. Това издава, че Хайт е разбрал естеството на операцията и знае за броя и ранга на хората, които го преследват. Харун свира мене. Как стигна до този извод? Нужни са доста хора, за да се провери всеки хотел в страната. Обикновенно агент, който се крие, отсяда в някой скромен и неизвестен и плаща в брой. Такава е стандартната практика. Фактът, че Хайт я е отхвърлил, означава, че е наясно с какъв ресурс разполагаме. Проумяло е, че е замесена не една държава. Димитри срещна погледа на султана. Може да се предположи, ваше величество, че се е досетил и защо желаем отстраняването му. Султанът се наведе напред, мургавото му лице поруменя, очите му пламнаха от страх под натежалите клепачи. Ако е узнал, това ще бъде краят на света. Каза той с нескрита злоба. Не е ваше величество. Едно е да знае, а съвсем друго да може да го докаже. Къде се намира сега? В неизвестност. Ибн Илтинайх, изруга Харун. Да не би този човек да е джин. Как така изчезва безследно? Дългогодишно обучение. Отвърна Димитри с делови тон. Но това няма значение. Зная къде трябва да дойдат. Лола Монтоя ни предостави доказателство. Строго се придържаше към истината. Ще ги причакаме там, когато стигнат. Ще им заложим капан. И къде отиват? Макар и да му бе неприятно, Димитри трябваше да му каже. Фрим, ваше величество. Мисля, че пътуват на юг. Близо са до решението най-малкото. Ще посетят работното място на Ричард Елмет, ще разговарят с приятелите му и ще се опитат да открият точно защо ги преследваме. Що му знаем къде отиват, ще можем да ги открием. Аз ще ръководя операцията. Харун потърка чело с върховете на пръстите си. Колко хора ще включиш? Въпросът е деликатен. Нужни са ми няколко хиляди, но ще бъдат забелязани от италианските власти. Освен това, и Хайт ще забележи. При толкова голям брой някои ще проявят невнимание. Може да се покрие за дни или месеци. Предпочитам да найма сто избрани лично от мен, компютърни експерти и снайперисти. Мога да скрия такъв контингент в града. Значи все пак Монтоя се оказа полезна. Замислено каза клиентът. Тя е открила, че двамата нещастници са се запътили на юг. Димитри кимна. На снимката изглежда красавица. Да, равнодушно каза Димитри. Искам я, каза Харун и направи лек жест. Ще се съгласи ли? Аз ще платя възнаграждението и каквото и да е. Димитри се усмихна. Не би приела възнаграждение, Ваше Величество, не и за този род услуги. Мога да я найема, за да убива, а не да спя с нея, отбеляза Харун. Разбирам, но сигурно в края на тази мисия ще се наложи да я елиминираш, нали, Димитри Петренко? Знае твърде много. Димитри повдигна вежди с искрена изненада. Понякога на Харун му хрумваха такива неща, кратки проницателни реплики, които почти го караха да мисли, че си струва да разговаря с него. Тя е нещо повече от обикновен войник, чиято съдба може да се реши от военен съд. Ще очаква подобен ход. Не отговори на въпроса. Изтъкна султанът. Димитри наклони глава. Като предпазна мярка, да, такива са плановете ми. Стига тя да не знае. Тази жена може да бъде много опасен противник. А самият ти си агент с безупречно минало. Атентатът срещу президента Монтен и отвличането на Идзак Васерман. Димитри се усмихна. И други, по-известни, за които дори не знаете, че са убити, добави той. Тогава ще успееш да я доведеш тук, нали? Искам я в харема си. Не заедно с другите жени, разбира се, защото ще ги избие. Ще я държа в изолация и ще я накарам да бъде отзивчива. Чертите му се изкривиха в самодоволна гримаса. Димитри не се съмняваше в думите му, изречени с настървение. Харун не бе цивилизован, на какъвто се преструваше. Ще й се насладя и когато приключа с нея, лично ще ти я предам или ще наредя да я убият и заровят тук. Димитри леко се намръщи. Харун бе толкова покварен. Може да се разколебаете, да се привържете към нея. Ако такава жена избяга, може да създаде големи проблеми. Няма от какво да се боиш, Харун свира мене. Заниманията им ме отвръщават. Не подобават на жена. Ще бъде интересно да я пробвам. И аз възнамерявам да сторя същото, призна Димитри. Ще видя какво мога да направя но бих искал да изчакам и да я убия, след като вие приключите с нея. Грешка е да гледате на това момиче като на жена. Тя е таен агент. Бягала е и от по-трудни места от вашия дворец, без особено усилие. А избягали ще тръгне след мен. Харун кимна. Тогава прави каквото искаш. Погледна Димитри. Изненадан съм, че не възразяваш. Жената работи за теб, нали? Мислите, че съм несправедлив, каза Димитри тя получи възнаграждение, а скри част от информацията. Защитата, която имаше като професионалист, се изпари в този момент. Не, че съм сантиментален, но за тези неща си има етика. Не е добре за бизнеса да наемеш агент, а после да го убиеш. После става трудно да наемеш когото и да било за следваща задача. Но ако те е предал, нещата стоят различно. Тогава практически се налага да го убиеш. Защото иначе ще се разчуе, че си слаб. Тя подозира ли за гнева ти? Подозира, че съм леко недоволен заради забавенето. Няма представа, че зная всичко за ходовете й. Усмихна се Димитри. Дори не знае, че отивам в Рим. По-късно ще разбере. Много добре, каза Харун, и очите му светнаха похотливо. Първо, разбира се, елиминирай мъжа Хайт. След неговото отстраняване с дъщерята ще бъде лесно. Тогава можеш да се върнеш тук с жената. Това е извън споразумението, изтъкна Димитри, намеквайки за комисионата си. Султанът се раздвижи на стола си. Разбира се, само за жената, ако е в съзнание и без драскотина, ще ти платя 2 милиона долара. Димитри Кимна. Значи щеше да бъде личен ангажимент, без връзка с мисията му. Устройваше го идеално. И без това бе имал намерение да се възползва от прелестите на Лола сега щеше да получи финансова облага, освен удоволствие. Имате номерата на сметките ми. Наредете парите да бъдат преведени днес. А каква гаранция имам, че ще ми доведеш жената? Попита Харун. Димитри се усмихна широко. Казах, че ще я доведа. Султанът също се усмихна. Вече почти си играеха. Уморителното едномесечно преследване на английската двойка скоро щеше да свърши и да продължат нормалния си живот. Харун бе готов на всичко, за да си осигурява живот, пълен с удоволствия и силни усещания. Сега, когато заплахата за този живот бе почти отстранена, бе решил, че всъщност цялото напрежение е било приятна тръпка. Разполага ли Ваше Величество с реактивен самолет във флота си? Имаме три. Бих искал да ползвам най-малкия, за да отлетя директно от тук за Рим. Най-добре е да не губим време. Когато стигнеш на летището, ще бъде зареден с гориво и готов за излитане. С теб ще пътуват двама официални пратеници. Засмя се Харун. Посещение на добра воля при италианците. Тази година все още не сме се погрижили за укрепването на приятелските отношения. Благодаря, кимна Димитри. Харун улесняваше нещата. Беше идеален и като главен поръчител на мисията, и като частен клиент. Руснакът се обърна и излезе от двореца. Отвън го чакаше кола с шофьор, както бе наредил. Добре, че султанът с такава готовност се бе съгласил да му предостави самолет. И той се бе уморил от това преследване. Фрим нямаше да могат да му избягат. Уилям Хайт бе добър, но Димитри бе по-добър. На летището, каза той на шофьора, ще летя с самолет на кралския флот. Лола Монтоя го бе отвела при плячката, но не точно по начина, по който бе очаквал бяха я проследили двама шпиони, доста добри, бивши грузински агенти, които не бяха част от тази операция. Не знаеха нищо за соларната машина. Мислеха че жената е красива психопатка и трябва да бъде екзекутирана по поръчка на руски олигарх, за да не му създава проблеми. Бяха добри, стабилни агенти. Тя не се оглеждаше за тях. Беше съсредоточена в една посока. Следваха я отдалеч. Само вървяха или караха след колата и на две преки разстояние. Ясно му бе, че Монтоя е надушила нещо. Действията й бяха целенасочени. Не се обаждаше и не искаше помощ. Следваше свой план. И не се бе обадила на никой друг агент или служба. Техническите експерти я държаха под око. Основната й грешка бе влизането в мрежата, използвайки софтуера на службата за контрол на магистралния трафик. Добра работа! Той се усмихна при тази мисъл. Монтоя бе един от малкото агенти, от които все още можеше да научи нещо, да открадне свежи, неизпробвани идеи. Вътрешен човек от штурата система за надзор беше добро хрумване, веднага щеше да започне да прилага подобни наблюдения. Когато му изпратиха изображението, с няколко минутно закъснение, Димитри Петренко усети прилив на адреналин и сякаш го обля ледено студена вълна. Ето защо Бенаел точно нея. Цената й бе 5 милиона долара и, изглежда, си струваше. Хиляди очи зорко оглеждаха Европа, търсики у нези двамата, и никой друг не ги бе засякал. Единствено Лола Монтоя. Очакваше обаждането, но вече знаеше, че то няма да дойде. Бе тръгнала да ловува сама. Не искаше да се откаже нито от убийството, нито от заслугите. Понякога това бе проблемът с най-отвърдените наемници. Допускаха егото им да се намеси. Глупавата малка кучка се държеше съмнително, откакто му бе докладвала на яхтата. Димитри четеше мислите и съвсем ясно, защото това бяха и неговите мисли. Разбираше защо постъпва така, но нямаше да търпи подобни своеволия. Беше ги проследила до италианската граница и там ги бе загубила. С радост би я привикал в Рим, все още имаше с какво да бъде полезна, но бе забравила факта, че е наета от него, че работи под негово командване. Щеше да бъде забавно да спи с нея. Може би дори щеше да й хареса. Ако я убият, щяха да загубят разностранен талант. Но и това не би го спряло. След края на операцията възнамеряваше да изчезне. Не хранеше иллюзии. Що мискаха смъртта на Лола, щяха да поискат и неговата. Щеше да разхвърли парите си по света, за да не могат да ги проследят и да изчезне от погледите им. Тези клоуни никога нямаше да го открият, но Лола Монтоя знаеше твърде много за него. Когато узна как е засякла Уил и Мелиса на портала за магистрална такса, в колата потръпна от прилив на адреналин и известен страх. Щом Лола бе открила призрак, като Уил Хайт, значи можеше да открие и него. Много хора щяха да умрат през следващите дни. Димитри не беше сантиментален, но остаряваше и се уморяваше. Нямаше търпение да остави Харун с русите му кучки и да изчезне от лицето на земята. Какво ново занимание да си намери? Нещо свързано с пари, нещо доходоносно. Нехайно си каза, че може да се залови с търговия с диаманти, но щеше да помува върху това друг път. Сега щеше да лети за Рим, за да довърши работата си и да доизглади подробности, за които по-неопитни агенти не биха се сетили. Лола седеше на масата, сложена старателно точно в средата на малката тераса на хотелския й апартамент. Виктрикс Рома бе един от най-добрите хотели в града. Бе взела решението рано сутринта и бе зарязала малката си кола на паркинг до летище Балдзано в Доломитите. По-малко от 45 минути след излитането пристигна в Рим, хвана такси от Вия Венето, и си позволи малко багаж гучи и елегантни дрехи. После веднага се отправи към Виктрикс, където млада жена с скъпи куфари не изглеждаше никак необичайно. Нямаше нужда да прилага специални умения, да се преструва. Уил Хайт и жената щяха да тръгнат към Рим. Не можеха да се качат в самолет, затова щяха да се придвижат бавно. Но щяха да дойдат тук. До тогава тя щеше да чака, да се наслаждава на лукса, от който бе заобиколена, когато не работеше. Толкова бе приятно да се потопи в ароматната пяна в огромната мраморна вана, да потренира във фитнес залата в Сотерена, да опита изтънчени специалитети. Хрумна и да си намери мъж за секс. В града имаше предостатъчно войници. Харесваше този тип войниците и полицаите. Изкушаваше се да прелъсти някого, да го завлече в леглото си, но размисли. Пръстенът на убитото момиче блестеше на пръста й. Не се бе отказала от идеята за Уил Хайт. Разбира се, това бяха само фантазии. Трябваше да го убие без съмнение. Но искаше той да я види, да изпита влечение към нея. Може би, помисли си Лола, докато гледаше Колизеума, римския форум, вляво от него, осветен от мощни прожектори. Винаги бе обичала този град. Първичният му облик я успокояваше. Би живяла добре в Рим преди хиляди години. Нейната професия бе процъфтявала дори тогава. Може би все пак имаше избор. Може би ако отстранеше жената и можеше да хвърли вината върху някой друг. Какво дължеше на клиентите? Мишената бе Мелиса Елмет. На масата зад нея пейджерът и зазвъня. Тя побутна чинията с вечерята си, малка порция ароматни спагети и Алхербе. На една страна леко ядосана. Е Прекъснаха на сладата й от добрата храна, а чашата вино, хубаво, брунело, бе първото и питие от седници. Лола, обажда се Димитри каза той. Къде си? Нямаше да му каже. В Италия. Отвърна тя като компромис. Искам да отидеш в Рим. Предполагаме, че отиват там, движат се на юг. Изглежда, са се досетили за някои неща. Ще се появят в лабораторията на Ричард Елмет. Лола направи гримаса. Подяволите. Сега недодяланите горили на Димитри щяха да плъзнат из града. Уилхайт щеше да ги види от километри. Ще отида там и ще ги очистя, Увери го тя. Не е нужно да изпращаш никой друг. До сега не си постигнала резултат, което говори друго, изтъкна той. Хората ми ще пристигнат за по-сигурно. Виждаш мишените, убиваш ги. Тя затвори и остана на място за миг, докато овладее гнева, който напираше в нея. Димитри Петренко се отнасяше към нея с пренебрежение. Ако не беше толкова добър агент, но беше добър, освен това, изключително опасен. Лола го знаеше. Можеше само да се надява тя да стигне до Мелиса Елмет преди другите. Самолетът на Димитри се движеше по инерция по пистата. Бе издал заповеди и хората му се бяха отзовали, пристигайки с коли или долитайки на часа. Имаше и местни спящи агенти. Лично ги бе избрал. Най-добрите между арабите и венецуелците, два махлапаци от Алжир и един казак. По негово нареждане бяха заели места по железопътните терминали, автогарите и по-големите улици около университета. Някои бяха в офисите на Министерството на туризма, проверяваха хотели и общежития. Копирайки хитрините на Лола, бе наредил е на двама хакери да проникнат в компютрите на път на полиция и да се взират в мониторите, докато ослепеят. Вече беше тук, щеше да ги хване. Уил лежеше на тясното легло в каютата им. Беше вътрешна, близо до котела. Нямаше естествено осветление и шумът не спираше, но и за двамата бе върхът на лукса. Мелиса буквално замърка от удоволствие, че отново може да вземе топъл душ. Той се подпря на лакът. Беше гол. Тя също. Бе заспала. Плъзна поглед по тялото й, главата й обърната на една страна, червените й коси разпилени по възглавницата. Гърдите й бяха прекрасни, талията бе изваяна, а краката стройни и стегнати. Не можеше да я гледа без да я желае. Разбира се, обективно погледнато, тя не притежаваше красота на супермодел като бившата му годеница. Това нямаше значение. За мъж като него Мелиса бе далеч по-привлекателна. Дръска и смела, силна, стройна, с приятни извивки. Момиче, което обича добрата храна, шегите и споровете. Никога не бе изпитвал желание да се отдалечи от нея, след като правят любов. Това я отличаваше от всички други. Беше толкова интелигентна, толкова забавна. Можеше да бъде страхотен приятел. Може би по-важно, сексът с нея беше невероятен, не заради техниката. През последните години бе имал връзки с момичета, които подхождаха към мъжкото тяло с хладна, професионална вещина. Мелиса бе далеч по-страстна, реагираше естествено. Достатъчно бе да прокара ръка по гърба й, и тя потръпваше и затаяваше дъх. Желанието й бе силно, колкото неговото може би дори по-силно. Ако е целуне, тялото й се надигаше, кожата й пламваше и от нея застрояваше топлина. Толкова бе лесно да я е възпламени. Страстта й му носеше неописуема наслада. Когато я видеше да реагира така, едва се владееше. Възбудата й идваше и от сила беше очевидно. Любовта им като тинейджери бе чиста и малко наивна. Беше съкрушен от решението й да се разделят. А сега бе толкова различна, толкова по-богата. Беше жена способна на дълбоки чувства. Дълго бе жадувала за силен мъж. Беше се борила с тази част от себе си, но тя бе жена, която отвръщаше страстно на доминиращ мъжкар. С него се проявяваше особено силно, защото никога не бе преставала да го обича. Съчувстваше и за това мъчение. Взаимно се бяха подложили на странни наказания. Но сега, когато тя настръхваше при всяко негово докосване, бе опияняващо да контролира тялото й и да обича ума й. Толкова бе красива, обичаше я милион пъти повече. Мислеше за Оливия със съжаление и безмилостно щеше да отмъсти за смъртта й, но дори скръпта за нея не можеше да помрачи любовта му към Мелиса, неговата жена, неговата съпруга. Все още му бе съпруга. Искаше да приключи с това, да я освободи от всички ужаси, които я преследваха. Силното и жизнено тяло бе съвършено. Уил го обожаваше. При мисълта, че ще я изложи на опасност – смъртна опасност, която дебне в почти му призляваше, но просто нямаше друг начин. Любовта към нея го изгаряше като треска. Беше любов, за която бе готов да умре. А единственият път към безопасността бе да рискува всичко, не само своя живот, а и нейния. Уил се наведе и започна да целува в длъбнатината под шията й, леко погаделичка кожата й с зъби, очерта фигури върху нея с език. Мелиса се раздвижи беше неустоима, докато се протягаше в просъница, мъркайки от удоволствие. Плъзна ръка между бедрата й. Вече бе възбудена. Примигна и отвори очи. Затаила дъх и зви гръбнак. Уил! Промълви тя, надигна се към него. Това е моята жена. Помисли си той с дивашка гордост. Любовта пламтеше в гърдите му. Страстта му към това момиче бе толкова дълбока. Всички други жени. Моделите, актрисите, Безинтересните клощави хубавици сега му се струваха далечни, като смътни сенки в мрака. Сексът с Мелиса бе несравним. Вече се извиваше под него. Трябваше да прояви усилия да се владее, за да я е подразни малко. Толкова бе гореща, сякаш от нея се надигаше пара. Наведе се и я е целуна, ненаситно. Страхуваше се за нея, болеше го, но не сега. Единственото, което имаше значение сега, бе това изживяване, тази жена неговата страст. Залитайки, стъпиха на Кея в чевита векия. Плочите бяха напечени от слънцето. Мелиса се огледа надясно, наляво. Средновековните руини и старият град до пристанището се губеха сред модерни сгради и каравани, продаващи скъпа Кока-Кола и сладолет. Град в областта Лацио на провинция Рим на брега на Тиренско море. Бележка на преводача. Върви плътно до мен, каза Уил. Добре, Мелиса погледна табелите на пристанището. Влак ли ще хванем от гара термини? Не, отвърна Уил. Първо ще се помотаем тук. Прокара за гробелите си пръсти през косите й. Искам да намерим другерия, да ти купим боя за коса. Може вече да имат наше изображение. Но не сме срещнали никого. Тревожно промълви тя. Имат си начини. Могат да се доберат до записи от охранителни камери, може би дори от тези на летище Шарл Дюгол. Възможно е да чакат с дни, докато ни засекат. А ние ще изчезнем от района. Но все пак ще знаят как изглеждаме. Да, за съжаление. Уил стисна ръката й. Много са миси. Хиляди. Не зная дали ще успеем. Не искам да те лъжа. Не ме интересува, каза тя. Среди земноморското слънце безмилостно печеше над тях. Туристите и уличните търговци се усмихваха за Мелиса животът бе богат. С радост би заменила тягостните самотни години и Оксфорд, пълни с огорчение и неудовлетвореност за тези последни няколко дни. Отново Суил. Уил. Обичам те. Винаги ще те обичам. Той леко я е целуна по устните. Плачеш. Очудено каза тя. Очите му се присвиха, въпреки сълзите, с които ги бе видяла да се пълнят. Глупачка, изръмжа той. Аз никога не плача. Обърна се и Мелиса забеляза как гърбът му се стегна. Когато отново застана с лице към нея, очите му бяха сухи и спокойни. «Да вървим», кратко каза Уил. «Нали не мислиш, че някой ни чака тук?» попита тя. Каза, че няма да предположат, че ще пристигнем с кораб. «Нищо не е изключено», промърмори той. Решително закрачи Покея и Мелиса забърза след него. 34 глава. Казваше се Али Алмактуб и служеше в разузнаването на Катар. Правителството не знаеше, че е тук, не знаеха нищо за операцията. Ръководеше я Рашид Дагреб, когато наричаха шейха, макар и да не бе такъв. Беше хардлейнер и поддържаше тайно приятелство с фанатици. Освен това, бе готов на всичко, за да запази петрола на емирството. Али бе един от най-добрите агенти на Рашид. За него бе чест да поеме тази задача. Беше се молил за нея. Мразеше покварения Хайт не само заради парите му. Двама негови братя по оръжие, мъже, с които се бе обучавал заедно, бяха убити лично от Уилям Хайт, когато работеше за британците. Настойчиво бе умолявал да изпратят него. Често и съвестно докладваше на Димитри Петренко, дори когато не бе постигнал нищо. Беше един от стотината избрани за тази заключителна част. И дори за миг не преставате да бъде на штрек. Али имаше нагласа на войник. Не бе негова работа да изгражда стратегии. Имаше по-добри места, на които можеше да бъде изпратен от пристанището на Чевитавекия. Знаеше се, че двамата куфир са използвали мотоциклети и коли. Али искаше да бъде в големия град, да обикаля, да оглежда паркираните возила, да търси регистрационни номера. Бе хващал агенти в Ярусалим по този старомоден начин, с дълго ходене, докато открие ключова точка, в която плячката неизбежно ще се върне. Неверници, бележка на преводача, но сега го бяха изпратили да наблюдава корабите, само за всеки случай и не бе възразил. Ако бе писано, точно Али щеше да ги намери и убие. Не носеше снимки със себе си. Сегашните образи на жената на име Мелиса и Уилям Хайт с брада вече се бяха запечатали в ума му. Би ги познал дори с затворени очи отново огледа тълпата, както безброй пъти през последните няколко часа. Неуморно. От време на време се преместваше, само на крачка, за да не бие на очи сред тълпата. Но никой не обръщаше внимание. От година на година ставаше все по-лесно да бъде агент-наблюдател. Хората бързаха по пътя си, заети със своите дела. Не ги бе грижа нито за съседите им, нито за когото и да било, освен за самите тях. Всеки се бе свил в черупката си. Отново се вгледа в тълпата пътници, слизащи от немския туристически кораб. Много от тях бяха леко пинали. Бялата им кожа бе зачервена от слънцето. Не можеха да хващат тен, почервеняваха като раци. Али ненавиждаше тези северноевропейци и непоносимостта им към силно слънце. Бе изпълнявал мисии в техните държави и седмици наред бе треперил от студ. Изведнъж ги съзря. Мигът бе почти като оргазъм, като обладаване на жена. Усети прилив на адреналин, затаи дъх от изненада. Обзе го диво опиянение. Беше академичката с новата и червена коса. Сега бе със златист тен, пъргава, доста различна. Но Али бе видял снимките и мигновено я позна. Вървяха по кея, не към гарата. Интересно. Нямаше да отидат направо в Рим. Може би имаха други планове. Може би Димитри бе сгрешил. Огледа се. Ако тук имаше други агенти или полиция – щеше да ги види. Посегна към джоба на раницата си и внимателно потърси пистолета. Когато тръгна към тях, пръстите му стиснаха хладния метал. Уил усещаше Мелиса до себе си. Не долавеше в нея и следа от своята тъга. Тя се оглеждаше наоколо, вървеше с широки крачки, доверяваше му се напълно, където и да реши да я заведе. Наведе се към нея, целуна я, докосвайки с пръсти гърба й, вече я желаеше отново. Не можеше да се насити на тази жена. Караше го да се чувства така, сякаш отново е на 19, неуморен тинейджер, жаден за усещания. Бавно се изправи, старайки се да гледа право напред. Когато кажа да бягаш, бягай, прошепна той. Не сега скъпа, просто продължавай да вървиш. Случайно го бе зърнал с периферното си зрение с крайчеца на окото си. Мъжът ги следеше, нямаше съмнение. Беше добър но Уил бе твърде опитен, за да не забележи. Агентът крачеше уверено и се взираше в тях. Мелиса се опитваше да върви спокойно, както и бе казал, но изведнъж стана напрегната. Уил усети това. Онзи тип щеше да види. Беше изплашена и дишаше очестено. Той нехайно мина зад нея, скривайки я с тялото си от погледа на агента. О, извика Мелиса. Грубо я бе повалил на плочите на колене. Последваха викове и писъци от тълпата. Над нея бе прелетял куршум, косам от главата й. Жена стенеше от болка, беше улучена в ръката и раната кървеше. Туристка изпищя. Безброй други я последваха. Уил бе залегнал и вече посягаше към пистолета в чорапа си. След миг го извади. Беше зареден. Той се надигна, заставайки на коляно. Мъжът бе там, прицелваше се. Рефлексите на Уил бяха светкавични. Стреля право в главата. Пръсна се като диня. Кръвта бликна във всички посоки и трупът се свлече на земята. Уил помогна на Мелиса да стане. «Бягай!» – извика той. «Бягай!» – стъпките му отекваха по паважа. Пистолетът бе в ръката му. Тълпата се разпръсна в истерия, за да му стори път. Тя без него бягаше плътно зад него. Сред виковете и писъците прозвучаха свирки на карабинери. Уил зави наляво по вия Луиджи Кадорна, тясна уличка между сгради с розова мазилка. Хората гледаха ужасено, отдръпваха се. Чуваше стъпките на Мелиса зад гърба си. Беше бърза спринтьорка. Пое надясно към пяца фрати. Площадът бе претъпкан с хора, тръгнали да пазаруват. Забави за момент, сграбчи Мелиса за ръката. Тя спря до него. Имаше Сергий пазар. Уил благодари на Бога. Пъргаво закрачи между тях, надясно, наляво. Изгуби се сред пазара. Леко извръщайки глава, съзря полицаи с сини униформи, които стигнаха до края на Вия Луиджи Кадорна и продължи напред, по друга уличка, свивляво. Озоваха се на улица Реджина Елена. Наблизо имаше аптека. Той нехайно побутна Мелиса вътре влезе. Отново не се отдели от него. Уил купи само брасначки и боя за коса, слънчеви очила и шапка. Докато плащаше, италиански полицаи притичаха по края аптеката отвън. Бързо излезе и се върна обратно по улицата идваше такси. Уил го спря. Термеди и Трияно, каза той и шеговито добави към Мелиса с убедителен австралийски акцент. Тук имат страхотни римски бани. Тя кимна твърде изплашена, за да проговори. Руините бяха приятно, но пусто място. Мелиса се опита да възвърне самообладанието си, но все още не си бе дала сметка колко близо е била до смъртта. Уил бе реагирал толкова бързо, като дива котка, нападаща жертвата си а изстрелът му подвижеща се мишена бе съвършено точен. Бе видяла човек да умира на 7-8 метра от нея. Вече не можеше да погледне Уил по същия начин. Разбира се, знаеше за миналото му на агент, но само на теория. Сега бе видяла какво означава това в действителност. Главата на млад мъж се бе пръснала пред очите й, черна кръв бе обляла ризата му, писъците все още отекваха в съзнанието й. Уил го бе направил за секунда. Знаеше, че пистолетът на мъжа е бил насочен срещу нея. Ако бе успял да стреля, щеше да ги убие. Но това не променяше жестокостта на собствената му смърт. Уил се бе прицелил с професионална лекота. Беше очистил преследвача и спасил живота й. Ела тук, отзад. Тихо каза той. Последва го сред малък гъсталак. Чуваше се шуртене на вода, поток. Идвал ли си друг път? Няколко пъти. Не забравяй, че това са били бани. На място с такова име често има естествен водоисточник или акведукт. Ела, да слезем долу. Задърпа я е към потока. Легни по гръб, намокри косата си. Мелиса го направи, чувствайки се замаяна. Уил отвори пакета боя, умело я разбърка и нанесе върху косата й. Ще изчакаме да подейства, каза той. После се наведе към потока, напръска лицето си и започна да се бръсне ще търсят червено коса и мъж с брада. Сега ти ще бъдеш блондинка, а аз гладко избръснат. Това няма да забави агентите, но ще заблуди италианската полиция. Мелиса се загледа в него, докато самобръсначката се плъзгаше по бузите му. Изглеждаш по-добре без брада. Уил се усмихна. Срещна погледа й. Съжалявам, че трябваше да видиш смъртта на онзи човек, Миси. Трябваше да го направя. Зная. Може да се наложи отново. Фрим, Мелиса кимна. Той погледна часовника си. Следеше колко е часът. Господи, струваше и се толкова абсурдно. Докато седеше тук, в прашната италианска горичка, до римските руини и изрусяваше косата си, изведнъж изпита страстно желание да разгадае мистерията. Мразеше тези хора заради онова, което причиняваха и на нея, и на Уил. Мразеше ги заради смъртта на онзи хлапак. Мразеше ги, защото той се бе опитат да я убие. «Искам това да свърши, Уил», тихо каза тя. «Уморих се, уморих се от всичко». Уил приключи със са самообразначката, дойде и седна до нея. «Само ти можеш да сложиш край миси. Сигурен съм. Трябва да помислиш. Те желаят смъртта ти заради нещо, което мислят, че си узнала от баща си. Но не ми е казал нищо». Уил я погледна. «Може би все пак ти е казал. Може би за това са те набелязали. За това ни преследват така опорито». Ами ако Ричард Телмет се е опитал да ти каже за откритието си, Мелиса стисна ръката му. Мислиш, че го е направил? Логично е, нали? Страхуват се от теб заради онова, което се е опитал да ти разкрие. Уил скочи на крака и закрачи между дърветата, като леопард в клетка, развълнуван, взирайки се в нея, разсъждавайки на глас. Няма смисъл да ходим в университета. Не само защото там ще ни очакват, те имат агенти навсякъде. Не, защото вече със сигурност са претърсили стаята и преровили записките му. Обзалагам се, че повечето от колегите му са измрели от миналото лято насам, по един или друг начин, кой при катастрофа, кой от сърдечен удар. Работеше сам, каза тя. Ненавиждаше идеята други хора да могат да си припишат заслуги за откритията му. Добре дошло за тях. Уил застана до нея. Очите му впериха поглед в нейните. Дали са прави, Мелиса, дали наистина е направил опит да ти подскаже нещо? Опитай се да помислиш. Опитай. Разговаряхме два месеца преди да умре, но не беше нищо важно. Било е, обзалагам се. Уил кимна. Помисли. Напрегни ума си. Върни се назад. Спомни си всяка подробност от този разговор, колкото и незначителна да ти се струва. Всяка реплика, дори за времето. Добре? Каза Мелиса. Вълнението му се предаде и на нея. Добре, е... Беше някак напрегнат. Така, продължавай. Винаги е бил кратък по телефона. Умението да води разговор не беше негова силна черта, но помня, че ми се стори разстроен. Смъка си поедах. Беше на летището. Каза, че е искал да се обади от автомат. С тях било по-лесно. И не се подслушват. Изтъкна Уил. Трудно е и да се улови разговор с мощен микрофон от разстояние. Твърде шумно е. За какво говореше? Каза, че работата му върви добре. Надявал се скоро да си дойде от дома. Вече щяло да бъде различно и да започнем начисто. Отговарях само с да. Отекчено. Очите й се напълниха със сълзи. Опита се да ми каже, че съжалява. А аз се отнесох с пренебрежение. Не си направила нищо лошо. Продължава и всичко, което можеш да си спомниш. Мелиса затвори очи и по бузата й се търкул на сълза. Горкият и баща. Все още го обичаше, въпреки всичко. Разрови паметта си, потърси спомена за гласа му. Уил, изведнъж очите й светнаха. Каза, че иска да ми покаже къде са се запознали с майка ми. Искаше да запомня това. Изрече го така, сякаш важно. Помислих, че е някакъв намек за нас, за теб и мен. Завуалиран. Може би всъщност се е опитал да ми предаде нещо. Уил се усмихна широко, доволно. И къде точно са се запознали? Тук, отвърна тя. В Рим, църквата в Си Свети, така се казва, една от малкото протестантски църкви в града. Зная коя е, каза той, в центъра. Вие дел бабуино. Искал да ме запознае с отец Грегори. Католик. Тя поклати глава. Англикански викарии. Живее до църквата. Уил погледна часовника си. Измий косата си с решия. Направи го. Слънцето вече се спускаше зад затоплените камъни на руините. Ще отидем до входа и ще хванем автобус до града. Там ще хванем такси. Ще кажа на шофьора да ни откара до Ватикана. Оттам ще вървим пеша. Когато таксито наближи града, обърни се към мен и ме целуни. Мога да го направя. Не искам камерите им да ни заснемат. Обясни Уил. Димитри тръпнеше от вълнение. Момчето, Али, бе изпратило сигнал на пейджера му, както бе инструктирано, преди да направи каквото и да било бяха го убили, съобщаваха за инцидента по всички телевизии. Уил Хайт имаше оръжие и това бе опасно, но можеше да се очаква. По-важното бе, че той се оказа прав. Не бягаха на посоки. Идваха тук, където бе работил баща й. Щяха да влязат право в капана. Разбира се, получи информация, но допусна и Хайт да узнае, че го очакват. Всъщност, почти със сигурност го бе предвидил. Димитри потръпна от задоволство при мисълта с колко умел противник си има работа. Нареди на хората си да се разпръснат. Щяха да го хванат. Всяка улица в радиус от 4 преки около университета бе под наблюдение. Мислите му се насочиха към Лола. Беше се видял с нея вчера, за да я запознае с стратегията за последния етап от операцията. Вече бе по-възрастна, вероятно на около 28. Може би това обясняваше, не успеха и при тази мисия. Дори легендарни агенти загубваха усета си с времето. Но като жена, ако гледаше на нея просто като на такава, бе неустоимо привлекателна. Трябваше да внимава, когато я е оглежда. Дълги крака, пищни, изваяни гърди, невероятно тънка талия. Имаше фигура на жена от 40-те години на 20-ти век. Задните й части бяха закръглени, съблазнително повдигнати и стегнати с тренировки. Както всеки добър шпионин, Притежаваше пъргавина и ледената ярост на брутален, безмилостен убиец. Представи си как е одушила жената в Нью Йорк. Образът бе възбуждащ. Нямаше търпение да легне с нея. Нямаше търпение да види в нейните очи същия ужас, който бе вдъхвала от толкова много жертви. Харун, арабинът, бе изпратил парите му и Димитри бе готов да му достави малката сексапилна кучка, жива, както бе поискал щеше да бъде многократно изнасилена и накрая убита. Все още беше бесен заради провалът и който едва не му бе коствал репутацията. Сега тя щеше да допринесе за славата му. Това щеше да бъде последната му операция. Щеше да се оттегли, след като се прочуе като мъжа, който е окрутил Лола Монтоя и я е изнасилил и убил за неподчинение. В неговия свят това щеше да го превърне в легенда. А най-хубавото бе, че тя дори и не подозираше. Лола Монтоя вървеше по улиците на Рим. Беше с черна рокля и шал, овито около главата, като ревностна католичка на път за църквата. За Мики бе хрумнало да се облече като монахиня и да добави слънчеви очила. Доста такива сновяха изграда, като пингвини с малки старомодни очилца. Тя мразеше вярващите в Бог. Какви наивници! Бог не бе спасил никого от нея. А толкова много го бяха умолявали, но привлекател на Монахиня би изглеждала твърде подозрително. Искаше да бъде незабележима, особено сега. Димитри бе споменал нещо, между другото, когато бяха обсъждали наблюдението на района около квартирата на професор Елмет. Че може би Уил Хайт вече не е с брада. Откъде бе узнал, че Хайт е пуснал брада? Ако имаха достъп до всички камери от пътната мрежа, Цялата пътна мрежа щяха да го открият дълго преди Лола. Очевидно го бяха засекли, след като се бе добрала до изображението в онова кафене в Ламуред. Димитри бе видял това, което бе видяла тя. Той знаеше. По някакъв начин бе узнал. И това означаваше, че знае и за премълчаната от нея информация. Ядоса се на себе си, че го бе подценила. Димитри беше един от най-великите играчи в света безстрашен и безмилостен. Бе прегледала досието му. Знаеше, че е започнал като мъчител в тъмните тунели под червения площад в Москва. Пълна безчувственост, съчетана с проницателен ум, Лола притежаваше и двете черти. В нейния свят бяха нещо характерно за мнозина. Разбира се, той не й вярваше. Беше наредил да я следят. А тя бе допуснала елементарна грешка, съсредоточавайки се само върху плячката имаше само едно наказание за неподчинение на човек като Димитри при мащабна операция и то без смърт. Лола знаеше това. Знаеше и как я гледа. Възнамеряваше да легне с нея. Познаваше досието му. Беше изнасилил безброй жени. Сексът и смъртта в техния свят често бяха неразривно свързани. Той искаше да я изнасили. Разбираше психиката, стремежа на един убиец към доминиране. Ако успееше да хване най-добрата жена, таен агент в света, и да я изнасили, щеше да стане легенда сред себеподобните си. Бавно се придвижваше към неговия хотел. Хората му бяха заети да следят Мелиса и Уилям Хайт. Никой не би се загледал в нея, обикновена италианска домакиня, с глава, омутана в шал. Тази задача нямаше да бъде никак приятна, но трябваше да я изтърпи. Тя бе агент, готов на всичко. Щом се налагаше да отдаде тялото си то бе просто плът. Почукването на вратата го доса. Шибаните камериерки. Нима не разбираха какво означава табелата, не ни безпокойте. Но огразие. Почти изкрещя той. От всякъде се сипеха сведения за двойки, забелязани в различни части на града. Разбира се, искаше му се да каже голям град. Е, мамка му, има безброй хора, трябваше да намерят издирваната двойка. Трябваше да използват ума си. Последва упорито удряне по вратата. Димитри гневно просъска. Не можеше да убие камериерка, бяха твърде ценни, липсата им доста бързо се забелязваше от колешките. Без да се бави, плъзна пистолета си под леглото. Проклетата кучка използваше универсалния си ключ, за да влезе. Вратата се отвори. Димитри се подготви да заръмжи на перфектен италиански. Но не беше камериерката. Беше Лола. Държеше малък метален предмет, приспособление подобно на отвертка. Явно бе разбила ключалката с него. Впечатляващо. Уменията й не бяха преувеличени. «Затвори вратата!» каза той. Беше апетитна. Гледката на тялото й в консервативно облекло бе възбуждаща. Имаше неостоим контраст между шала и полата, дълга до подколяното и пишните форми под тях. Лола Монтоя имаше едри гърди, съчетани с зоблен задник, стегнат и оформен с тренировки, като на латиноамериканка, каквато навярно беше. Всъщност, той не знаеше откъде е, ханшът и бе тесен, но Димитри нямаше нищо против. Ако женските й хормони бяха в идеално равновесие, нямаше да бъде толкова ефективен убиец. Лола затвори вратата, вдигна ръце към главата си и развърза шала. При движението гърдите й се повдигнаха и изпъкнаха срещу него. Свали шала с една ръка и внимателно го преметна върху облегалката на дивана. «Димитри!» – прошепна тя облиза устни. «Владей се, владей се», каза си той. Напоследък мислите му за Лола Монтоя клоняха в една единствена посока. Не биваше да се предава на похотливи мисли. Не сега. Тази жена бе нужна за операцията, едва след края и щеше да пристъпи към другите си планове за нея. «Да докладваш ли си дошла?» Рязко попита той. «Трябва да ти призная нещо». Лола свира мене, разкопча първото копче на дългата си рокля. Трябваше да запазя стратегията си в тайна. Не можех да имам доверие на младите ти агенти. Всичките идват от различни служби. Биха могли да ми попречат да изпълня задачата, която ми възложи. Засякох Уилям Хайт и Мелиса Елмет чрез магистралния график от камера. Не докладвах. Проследих ги. До сега трябваше да са мъртви. Той я е погледна с присвити очи. Длъжна си да ми докладваш. Най-важното беше да изпълня задачата си. Не си ги убила. Все още. Продължавам работата си. Ще я довърша. Разкопча още едно копче. Винаги успявам. За това си ме наел. Димитри не можеше да откъсне очи от роклята й. Какво правиш? Искам да смекча гнева ти. Спокойно отвърна тя. Знае, че си разбрал за изображението. Димитри, заета съм с това преследване от седмици, без никакви развлечения. Нуждая се от малко развлечение. Остави роклята да се плъзне по раменете й. Имаха лек матов загар. Кожата й бе гладка, намазана с бебешко олио. Никога не бих те предала. Смирено каза тя. Просто исках малко време, за да стигна до тях. Знаеш как е, когато работиш с цяла тълпа. Разбира се, всеки го знаеше. Потенциалът за грешки бе огромен. Добрият професионален обиец имаше много качества. Но умението за работа в екип не бе едно от тях. Това нямаше значение. Оказанията му бяха достатъчно ясни. Все пак бе приятно да гледа как се опитва да го съблъзни. Харесваше му блясъкът на кожата й, почувства възбуда. Не бе докосвал жена от седмици. Искаш да спиш с мен? Да, да те отпусна. Искам мъж, безсрамно каза тя. И трябва да бъде от нашите. Не докосвам цивилни. Димитри се засмя и очите й се отвориха широко. Какво? Мислиш, че ще се хвана на този номер, Лола? По-опитен съм от теб, видя как застина обективно предполагаше, че тя няма дълга биография. Защо бих допуснал измамница като теб близо до себе си само по дантелена прашка? Зная какво можеш да ми сториш. И е вълнуващо, нали? Роклята й вече падаше. Владяваща игра. Свлече се на пода, набрана около краката й. Под консервативния туалет бе буквално гола. Скъпо изглеждащите дантелени ивици не скриваха нищо от фигурата й. Косите й бяха лъскави, лицето открито и красиво. Ако не знаеше, що за жена е, мамка му. Въпреки, че знаеше, желанието бе неудържимо. Димитри стисна юмруци. Няма от какво да се страхуваш, каза тя и нацупи усни. Аз съм почти гола. Ти си облечен. Имаш пистолета си. Завъртя се на пета, позволявайки му да я огледа от всички страни. На зобления изтегнат задник нямаше нищо друго, освен тънката прашка. Виждаш ли? Попита Лола, и леко се повдигна на пръсти. Няма къде да скрия нож. Гърлото му пресъхна. Наистина беше напълно беззащитна. Той бе облечен, за секунда можеше да грабне пистолета си. Ако искаше да я изнасили сега, лесно можеше да го направи. Но беше възбудена, ясно се виждаше през бледо-розовата дантела на сутиена й. По-добре бе да бъде страстна и изгаряща, поне първия път. Нямаше нужда да взема на сила нещо, което му се предлага доброволно. Свали тези неща, кратко каза Димитри. Лола веднага разкопча с отиена си и го издърпа. После се измъкна от бикините. Той се усмихна, наслаждавайки се на тялото й. Беше зашеметяваща. Нямаше хилавата безполова красота на модел. Формите й бяха като на порнозвезда, с тънка талия, силни бедра и убийствени извивки. Но младата й кожа бе свежа и със здрав загар, не повехнала от наркотици, и алкохол. Подкания да се приближи, тя пристъпи напред и застана съвсем близо до него. Контрастът между голотата й и това, че той бе напълно облечен, го възбуждаше. Имаше пълна власт над нея. Дишаше очестено, беше нетърпелива. Димитри прокара ръце по гърба й, пощипна я отзад. Тя затрепери, тихо простена. Това беше достатъчно, все пак той не бе от желязо. Енергично посегна към собствените си дрехи. Задърпа ги. Полетяха копчета от ризата му свали панталона и белето си. Тя беше там, до него. Крехкото и тяло се докосваше до гърдите му. Ръцете й бавно пропълзяха по гърба му и го притиснаха. Страстта го завладя. Разтвори коленете и проникна в нея. Чуя да затаява дъх, докато се движеше с него. Повдигна ръце, най-сетне отпускайки се и обхвана шията й като предупреждение. Тя нямаше оръжие, а един мъж лесно можеше да убие невъоръжена жена – дори и да е слаб. А Димитри не бе слаб, но Лола не се съпротивляваше. Поклащаше се над него с глава, наведена назад, оголена шия и затворени очи. Беше го заклещила, толкова бе добра. Проникваше дълбоко в тялото й, искаше му се да се изсмее със силен глас. Заговори народния си карелски диалект, за да не разбере. Движеше се, навлизаше, галеше кожата й, докато тръпнеше в ръцете му. Език от бълтофинската група. Говори се в Република Карелия, Тверската област в Русия и източната част на Финландия. Бележка на преводача Палавница прошепна той. Хитруша Харесва ти а ненаситна малка мръсница няма да се отървеш лесно. Следващия път ще те чукам, искаш или не настръхна, докато бе в нея. Беше невероятна. Следващия път прошепна той после ще те продам на Харун и той да се позабавлява с теб. Нима мислеше, че ще отървеш кожата, като се разсъблечеш. Действа на своя глава. А трябваше да докладваш пред мен Димитри Петренко. Грубо навлезе в нея. Бива си те. А, а, страхотна си, дявол да те вземе. Предаде се на насладата. Острите и ногти докосваха гърдите му. Беше полудяла. Задържа я така, че да не може да помръдне нито сантиметър, да го лиши от това усещане дори за миг. Косите й бяха спластени около лицето, прелесното й тяло бе плувнало в пот. Беше близо до върха, извиваше се, търкайки се в него, ръцете й се движеха по гърба му с разперени пръсти и не усещаше допира на онези дълги ногти. Изведнъж Лола застана неподвижно и той ускори темпото, задържайки я там. Тя изви гръбнак, издаде приглушен стон на наслада и го накара да почувства спазмите, обгърнат от тялото й. Силно я е сграбчи. Блаженството, на което се бе предала, го доведе до опиянение. Но той все още не бе изживял своето до край. Нямаше да я пусне. Продължи да прониква в нея. Беше невероятно. Възбудата й отшумяваше, но нямаше да й позволи да се отдели от него. Ако опита да се измъкне, нямаше да успее. Какво можеше да направи? Държеше я здраво. Беше 10-15 пъти по-силен от нея. От нея вече не ставаше агент, не можеше да й възложи задача, защото щеше да вижда в нея само страстна, секси жена. Когато свърши, щеше да върже ръцете й, да й инжектира опят и да я изпрати в надрах с самолета на султана. Имаше други добри наемници, които щяха да убият Уилхайт. Мислеше се за незаменима, а беше просто готино парче, играчка за секс. Отново се поклащаше енергично над него, отпускаше го. Знаеше, че някои жени изживяват многократен оргазъм. Тази сексапилна кучка със сигурност бе от тях. Притисна се към него, безпомощно. Той леко потръпна, но тласъците продължиха. Дългите и маникюри го драскаха. Вълнуващо бе да долавя отчаянието й, болката бе нищо. Плъзгаха се надолу по гърба му, впиваха се, дълбоко. Мамка му, помисли си Димитри и продължи да се движи с нея. Малката мръсница разкъсваше кожата му с тези свои остри ногти. Забави за секунда. Трябваше да си поеме дъх. Неусетно се бе запахтял. Почувства стягане в гърдите. Тя леко се отласна назад. Погледна я е в лицето, озадачен. Красивите и кафяви очи го пронизаха с поглед. «Не съм играчка за никой мъж», каза Лола. Беше му нужна секунда да осъзнае, че бе заговорила на Карелски акцентът издаваше, че е роден. Най-сет не знаеше част от историята на Лола Монтоя. «Истинското ми име е Олга», каза тя. Димитри потръпна. Започваше да усеща болка и дишаше все по-трудно, но по бе ужасът, защото му бе разкрила истинското си име, което означаваше, че очаква смъртта му съвсем скоро. Очевидно бе забъркала някаква отрова. Отвори уста, за да опита да се спазари с нея. Но не излезе нищо, само нечленоразделни звуци и слюнка. Беше добър, хладно каза тя и се изправи, но ме допусна твърде близо до себе си. Маникюрите повдигна ги пред него. Цианит във върховете. Около 10 секунди. Димитри се задъхваше. Не искаше да умре. Никога не бе вярвал в Бог. Беше убеден, че там горе не съществува нищо. Изведнъж го обзе силен страх. Бореше се за глътка въздух. Лола Олга бе влязла в банята съвсем гола и излязла с извитата му ножичка. Внимателно подрязваше ногтите си. Образът и затрептя пред погледа му, стана неясен. Сърцето му спря за миг, после отново за препуска. Нямаше противоотрова. В полусъзнание се опита да отправи молитва. Отчаяна мисъл, молба за прошка. Разкаяние. Политна напред и се строполи на пода. Всичко бе като на забавен кадър. Погледна шарките на Килима. Нишките изглеждаха огромни, съвсем близо до очите му, трептяха. Болката стана непоносима. Той издъхна. 35-та глава. Сградата, в която живееше викарият, бе закътана и не се виждаше откъм делба Бабуино. Църквата, макар и необичайна, не правеше никакво впечатление. Кокетната викторианска постройка се губеше сред морето от изящна ренесансова и барокова архитектура, което я заобикаляше. Хареса й, беше анонимна. Уил огледа улицата, когато тя влезе в предверието. Никой не ги следеше. Не бяха тук, чакаха ги около университета. Натисна звънеца, монтиран на мала крафт, и когато излезе администраторката, съобщи, че търси отец Грегари. Уил застана зад нея. «Ще видя дали може да ви приеме», каза жената. Мелиса стоеше там, с разтоптяно сърце, подланите ланите изби пот от напрежение. Странно бе да срещне тук жена на средна възраст с типичен английски акцент. Не бе чувала такъв, откакто се бяха качили в Евростар преди цяла вечност. Опитваше се да бъде спокойна, макар и да се чувстваше така, сякаш целият ти живот е останал зад някаква стъклена стена. Жената се бе отдалечила и говореше по телефон. За кого да предам? Приветливо попита тя. Мелиса погледна Уил. Той свира мене. Това е Мелиса Елмет. Кажете му, че е дъщерята на професор Ричард Телмет. Мелиса се напрегна. Нима си бе загубил ума? Дали този човек щеше да ги издаде? Уил сложи ръка на рамото й, за да я успокои. Тъмните му очи срещнаха погледа й. Отецът бе приятел на баща й. Ако не можеше да им помогне, и без това бяха обречени. Нямаше значение дали знаят нещо. С тях бе свършено. Администраторката любезно кимна и повтори името по телефона не изглеждаше обезпокоена, явно не й бе познато. Мелиса тихо въздъхна. Може би не винаги щеше да бъде така. Не всеки на света бе обиец, наемник или шпионин. Някои хора просто живееха живота си. Възрастната жена се обърна с лице към тях. Сега ще дойде. Заповядайте, седнете. Имам списания. Мелиса седна на дивана. Списания. Едва се сдържа да не се засмее истерично сякаш бе в чакалня пред заболекарски кабинет, само че тук, в Рим, докато бягаше, за да спаси живота си, Суил Хайт, който бе убил човек, точно пред очите й. Уил седна до нея, опита се да не реагира. Какво не бе наред? Какво я прихващаше? Той я е караше да се чувства толкова жива, истинска жена. При най-лекото му докосване я обземаше мъчително желание. Сякаш се бе пробудила от мъртвите неведнъж бе фантазирала и сънувала против волята си за неговото докосване, но изживяванията, които й бе дарил, надминаваха всяка фантазия. Това почти я плашеше, бе обсебена от него. Нуждаеше се от близостта му като от дневна светлина. Протегна ръка. Той нежно преплете пръсти с нейните притисна ги. Беше невероятен мъж. Не бе срещала друг като него. Бе готов да убие и умре заради нея. Нищо чудно, че се чувстваше толкова слаба в негово присъствие. Не искаше никога да се разделя с Уил. Изведнъж я обзе желание да има дете от него. Все още бяха женени, поне пред църквата, което сега и се стори изключително важно. Така и не го бе променила, но нима имаше значение. Не можеше да изложи дете на опасност. Седеше с поглед в тренчен фикономист, без да чете. Здравейте, Мелиса вдигна очи и видя възрастен мъж с сив половер и маслинено-зелени джинси, който я е гледаше. Черната мориза бе със свещеническа яка. Традиционалист, помисли си тя. Баща й би се доверил точно на такъв викарий. «Вие ли сте дъщерята на сър Ричард?» Бе престанала да мисли за себе си като за такава преди години. Усещаше присъствието на Уил Хайд до себе си. Уил, чието сърце бе разбила заради баща си. Мелиса изправи гръб. Да, гордо отвърна тя. Погледна Уил с дързост в очите. Баща й бе поступил жестоко преди много години, но нишката помежду им все още съществуваше. Сега бе покойник и Мелиса нямаше да отрича тази връзка. Аз съм отец Грегари», – каза викарият. А това навярно е Уилям. Тя се отдръпна. Уил остана с прикован в него поглед за миг. Но после се усмихна. Свещеникът не бе глупав. Да, отче, приятно ми е. Как сте? Отец Грегари се взираше ту в единия, ту в другия. Малко по-добре от вас, струва ми се, отвърна той. Елате, да се качим горе. Жилището бе доста луксозно за скъпата централна част на Рим. Представляваше голям, просторен апартамент с високи тавани и капаци на прозорците. Мели се изпита носталгия. През мъглата на времето нахлуха спомени за нейната квартира в Оксфорд за предишния й живот. «Ще пиете ли чай?» – попита отец Грегари. «Седнете и двамата». «Отче!» – каза Уил. «Ще говоря по същество». Викарият се настани на глово кресло и ги изгледа изпитателно. «Да, млади господине, Мелиса е моя съпруга. Вълнуващо бе да го чуе да изрича това. За първи път говореше за нея по този начин». Страните й пламнаха от искрено щастие. Оженихме се против волята на сър Ричард, и двамата дълго са били отчуждени. Знае това, тихо каза отец Грегари. Има хора. Много хора, които искат да ни убият. Главно защото се боят, че сър Ричард е открил нещо и е предал информацията на дъщеря си. Мелиса продължи. Той ми се обади от летището, отче. Спомена за вас, погледна свещеника в очите. Баща ми не беше религиозен. Затова се запитах какво го свързва с вас. Викарият не каза нищо. Мълчаливо стана от креслото си и тръгна през хола към етажерката за книги до стената. Отместия в страни и отзад се разкри малък сейф. Това е рядка реликва от военните години. Заговори отец Грегари. В тези стаи е живял католически свещеник. Поставил сейф за да скрие светите причастия за католическата литургия от нацистите. Ние държим други ценни неща тук посегна вътре и извади черна метална плочка и малка папка с книжа. Най-отгоре в папката имаше запечатан плик. Подаде ги на Мелиса и сложи ръце върху нейните. «Трябва да му простите», каза той. «Баща ви се промени към края. Стана вярващ. И истински ви обичаше, млада госпожо». Мелиса сведе поглед. На белия плик бе написано нейното име, спознатия неразбираем почерк на баща й госпожица Мелиса Елмет не можа да сдържи усмивката си. Баща й, дори в страх за живота си, не би пропуснал формалностите. Уил стоеше до бюрото на свещеника. Без да попита, бе взел телефона му и бе набрал номер. Беше стационарна линия, по-сигурна от всяка мобилна. Говореше разпалено на език, който Мелиса дори не разпозна. Иврит, каза викарият в отговор на незададения и въпрос. Не е твърде различен от староеврейски. Извинявайте, налага се, няма нужда да се извинявате. Познавах баща ви. Вярвам ви. Уил затвори и седна до нея. Ръцете й трепереха. Това, което държеше, бе всичко останало от баща й. Благодаря, каза той на отец Грегари. Поели сте значителен риск. Ще си тръгнем преди да привлечем нежелано внимание. Разбира се, каза възрастният мъж, после изведнъж попита. «Ще ми кажете ли за какво става дума, господин Хайт?» «Не, Мелиса го погледна. Ние знаем и по петите ни са много наемни убийци. Щом се разчуе, ще разберете». Уил се наведе напред и заговори, гледайки го право в лицето. «Отец Грегъри, не казвайте на никого за това. Никога. Отмъщението им може да бъде жестоко». «Разбрано», увери го той. Протегна ръце и ги задържа над главата на Мелиса, мърморейки нещо под носа си. Какво правите? попита Уил. Моля се за вас. Спокойно отвърна викарият. И двамата имате нужда. Мелиса плътно следваше Уил по улицата. Вървяха към площад Испания. Когато стигнаха там, той спря. Ще се срещнем с един човек. Казва се Ари. Стари приятели сме. Ари, повтори тя. Работи за Мусад. Пребивава в Рим. И е въоръжен до зъби. Добре. Ще те заведе с автобус до музеите на Ватикана. Пълно е с джепчи, пази нещата си по всяко време. Мелиса кимна, изпълнена със страх. Ари ще те придружи до самолета миси. И отиваш право в тела Вив. Той знае какво носиш. Ще сканираш документите и ще ги качиш в интернет. Не ме бива с техниката. Прошепна Мелиса. Нищо сложно. Пусни ги в YouTube. Снимай ги с видеокамера, Качи страниците в Flickr, в Google. Просто ги разпространи навсякъде. Изпрати копия по имейл на BBC и New York Times. Просто действай. Не губи време в умуване. Нека стигнат до всички. Изпрати ги и в катедрата по физика на Оксфорд по дяволите. Бил е един от тях. Разбирам, каза тя. Искаше и се да заплаче. Всъщност вече плачеше. Сълзите се стичаха по лицето й. Ще ги разпространя, а клетката? Дай соларната клетка на Ари. Никой няма да бъде по-мотивиран да публикува откритието от израелското правителство. Дори правителството на нейно величество. Добре? каза мелиса. Не можа да се сдържи. Притисна се към него. Уил, каза тя умоляващ тон. Уил, не ме изоставяй. Не дей. Той обхвана лицето и с ръце, целуна я отново и отново. Тя се повдигна на пръсти, лудо, влюбена, приливаща от любов. «Обичам само теб», каза той. Но те обиха Оливия. «Имам дълг към нея, миси». Дължа и отмъщение. Мелиса кимна с насълзени очи и изтри сълзите с ръка. «Не искам да заминаваш». Сграбчи ръката му и я целуна отчаяно. «Обичам те, Уил. Нямаш представа колко. Няма надежда за нас, освен ако убия онзи, който е организирал всичко това». А всички други? Те знаят малко, само от къслични неща. Вредно за дисциплината е да бъдат осведомени за всичко. Само един човек има достъп до цялата информация. Той трябва да умре. Жената, която уби Оливия, също. Казва се Лола Монтоя. Познавам почеркай. Ако я оставя жива, няма да спре да ни преследва. Мелиса потръпна и вдиша дълбоко. Очите й бяха зачервени, но примигна и преглътна сълзите. Можеха да го застрелят. Вероятно, щяха да го убият. И не искаше последният му спомен за нея да бъде за жалка, хленчеща женска. «Ти си смел мъж, Уилхайт», каза тя. «Спаси живота ми. Ти си моят съпруг. Обичам те. Винаги съм те обичала и винаги ще те обичам. Оставих те да си отидеш, защото се страхувах. Мога да направя това», настоя Мелиса. «Не искам да се страхувам повече. Моята Мелиса», прекосих света, за да се събера отново с теб. Не мисли, че сега ще те изоставя. Наведе се към нея, устните му докоснаха нейните и тя пламна. Пристъпи към него. Ръцете й обгърнаха врата му. Здравейте, стресна я нечи глас. Мелиса се отдръпна назад. Беше гладко избръснат мъж, облечен като американски турист. Кимна на Уил. Мелиса. Аз съм Ари. Тя се упомни. Здравей, Ари. Уил я погледна, сякаш не искаше да се разделя с нея, и сърцето й бе сковано от лед, който се пропука, и посредата Зина пропаст, като ледник. Сграбчи ръката му и заговори тихо и припряно. Те убиха не само Оливия, убиха и баща ми, и Фрейзър. Убиха и Мойра Дануди, Дейвид Фел и Елън Джоспин. Опитаха се да убият и теб. Ще разтръбя за откритието навсякъде. Кошмарите им ще се сбъднат. След като се разчуе, ще треперят за собствените си кожи. Уил леко я е целуна. Това е моето момиче, отбеляза той. Мелиса даде знак на скромния, на вид млад мъж. Хайде, добре, отвърна Ари и закрачи до нея. Мелиса се отдалечаваше от Уил, бързо, колкото можеше да върви, за да не заплаче. Може би разбираше как се чувства човек от неговия свят, защото върху плика бе нейното име, написано с почерка на баща й. И той е зовеше. Бе пожелал светът да узнае и желанието му щеше да бъде изпълнено. Уилхайт крачеше по улиците, привидно на посоки, притаяваше се в затънтени улички, влизаше и излизаше от сгради. Вървеше на зигзаг, играеше си с града, но се приближаваше все повече и повече. Мелиса, любимата му, беше в безопасност и вече можеше да се впусне в преследване. Къщата на професор Елмет се намираше на вия каландрели, и те щеха да го чакат там, във всички улици наоколо да го търсят. Промъкна се изотзад, прекосявайки града зад гърба им, докато стигна до вия Огобаси, далеч зад набелязаната зона, далеч от мястото, където биха застанали ключовите им агенти. Посредникът на Лола беше тук. Лола бе тук. Продължи напред, бавно, с бейсболна шапка, слънчеви очила и ефтин фотоапарат на врата. Тя бе някъде наблизо. Усещаше присъствието й, Оглеждаше прозорците на близките хотели и пансиони, търсеше я, но знаеше, че е безполезно. Беше на земята, кръстосваше улиците като него. Интуицията му подсказваше това. Нямаше нищо друго сега. Само тя и той. Часът наближаваше. 36-та глава. Американският университет в Рим бе заобиколен от дървета, буйно разлистени през лятото. Беше впечатляваща сграда в италиански стил, червена в долната част – жълта в горната. Изглеждаше модерна и наоколо бе пълно със студенти. Сред тях вървяха и наемни убийци. Уил Хайт се огледа, почти нехайно, и продължи. най сетне я видя. Бе заела позиция далеч от завардената зона. Озърташе се. Носеше раница, вероятно натъпкана с експлозиви или гранати, тънко лятно яке. Бермуди, сандали, тениска, можеше да мине за 25 годишна за студентка в последен курс. Намираше се поне на 4 преки от мястото, където той би разположил хората си. Умно момиче, помисли си Уил, но не е достатъчно умно. Къде ли бе мъжът, запита се той. Къде бе посредникът ти? Трябваше да го убие. Продължи с нехайна походка, опитвайки се да се крие зад дърветата. Може би се бе поколебал за секунда. Тя го засече с периферното си зрение. Беше изключителна, Трябваше да признае. Обърна се и Уил срещна погледа на две кафяви очи. Беше забележително красива жена. За секунда се загледа в стройното й тяло. Тя се протегна лениво като котка и се усмихна. Уил посегна към колана си, сложи ръка на пистолета. Но знаеше, че Лола няма да стреля. Видя я е да търси с поглед Мелиса, тръгна напред към нея, взирайки се в клоните над главата й. Усмихна и се в отговор. Лола имаше миг време да се пренастрои, но само миг. Той беше там. За нея бе шок да види Уил Хайт, не просто мишена, а равностоен противник. Беше се промъкнал отзад като ловец. Жената не без него. Може би вече бе мъртва и той идваше да отмъсти. Надяваше се да не е така. Мелиса Елмет трябваше да бъде нейна жертва. Отново се усмихна на Уил. Беше ги преследвала по-дълго от всяка друга мишена наистина бе страхотно предизвикателство, почти щеше да и липсва тази работа. Репутацията й щеше да се издигне до легендарни висини. Уил Хайт от Ми 6. Димитри Петренко. Никой наемен убиец не можеше да се похвали с подобен двоен удар, поне през последните 20 години. И разбира се, никоя е жена. Беше въоръжен, много опасен, легендарен стрелец, по-добър от нея. Лола реши да го допусне близо, колкото Димитри. Имаше и друго оръжие, освен заострените ногти, натопени в цианит, които бяха изчезнали в туалетната на хотелската стая на убития. Много се гордееше със своята изобретателност. Щеше да използва този номер отново. Слабостите на Димитри бяха похотливост и суетност. Уил Хайт също бе похотлив, а имаше и друга, много по-ценна слабост. Беше добро момче. Рицар, помисли си тя с подигравателна насмешка бе рискувал живота и богатството си за онази глупава англичанка. Най-много да се опита да залови Лола и да я прати в затвора. Изчака го, обръщайки се на една страна, нехайно свали пръстена на Оливия Уортън и го прибра в джоба си. Той вървеше с ръка върху пистолета си. Беше толкова красив, отново гладко избръснат, със слънчев загар от дългото скитане. Къде ли бе момичето? Криеше се в някой ефтин хотел или спеше в колата тя бе главната жертва. За Лола щеше да бъде забавно да очисти и двете любовници на този мъж. Шибаният Димитри бе добър, но този, този англичанин, беше от съвсем друга класа. Не знаеше дали да го убие. Ако можеше да го накара да тръгне с нея, щеше да бъде голямо удоволствие. Жената Мелиса бе първоначалната и мишена. Лола можеше да предаде трупа й и да изчезне в Бразилия с Уилхайт. Той вече не притежаваше нищо в Америка беше твърде добър, за да се залови отново с банкерство. Може би щяха да си намерят някакво вълнуващо занимание заедно. Ако той имаше желание, Лола изправи гръб, докато гледаше как върви към нея. Искаше да я намери за привлекателна. Очите му я оглеждаха одобрително. Явно гледката му харесваше. А защо не? Беше красива. Знаеше, че е красива. Аз съм Уил Хайт, каза той. Лола Монтоя даде и лек знак с глава да тръгне на там, откъдето бе дошъл, извън наблюдаваната зона, далеч от агентите на Димитри. Закрачи с него, плътно до него. Как е истинското ти име? Шеговито попита той. Лола се усмихна. Всъщност не искаш да го узнаеш, нали? Разбира се, ако му разкрие истинското си име, това щеше да бъде прелюдия към смъртта му. Знаеше го. Щеше да има малко повече доверие, ако не му го каже изключително добра си, каза Уил. Чувал съм за някои от постиженията ти. Лола тръсна коси назад. Комплиментът я поласка. Ценно бе да получи похвала от него. Знаеш за много малко от тях. Повечето остават в тайна. Това е цената ми. Успяхме да ти избягаме. Само до сега. Тя се завъртя, оглеждайки периметъра. Къде е онази, която закриляш? Не е тук. Обичаш ли я? Попита Лола. Искаше да знае беше важно за нея. Уил свира мене. Привързан съм към нея. Голяма грешка. Отбеляза тя. Няма спокойствие с цивилните. Най-добре е да не се привързваме към тях. По-спокойно е без осложнения. Съгласи се Уил. Бяха минали покрай болницата и навлезли в модерните предградия, сред големите четвъртити, кооперации край широкия булевард Виа Куирино Майорана. Който не е за тази операция, не се прави на наивен. Той наклони глава. «Тогава кой е посредникът ти?» Реши да му каже. «Димитри Петренко». Искаше да узнае за победата й. «Какъв смисъл имаше от славата, ако не бъде оценена от друг професионалист?» «Ще го убия», каза Уилхайт с равнодушна откровеност. «Опитай». Лола се обърна и го погледна. «Той се опитваше да ме командва по начин, който не ми харесваше. Винаги работя сама. За това съм толкова добра», леко притвори клепачи, сякаш бе трудно да говори. Димитри уби годеницата ти в Нью Йорк. Хайд застина, видя го да свива ръце в юмруци. Защо да го прави? Попита той. Знае, че тя няма никаква връзка с соларната клетка. Просто беше моето момиче. За да ти покаже, че ако продължаваш да създаваш неприятности на клиентите му, ще има наказание. Не направи опит да се престори, че му се чувства или че е потресена. Никога не би се хванал. Аз не бих я е убила. Не отнемай повече животи, отколкото е необходимо. Излишно е, оставяш следи. Интересна жена си, каза той. Бяха стигнали до автобусна спирка. Римският въздух трептеше и танцуваше, нажежен от силното слънце. Улицата бе прашна, а на спирката имаше пейка. Уил и даде знак да седне. Настани се близо до него доволна. Когато бях на 13, живеех на границата между Финландия и Русия – заговори тя, гледайки право напред. Баща ми загина при злополука във фабриката, където работеше. Майка ми беше пияница, продаде ме на някакви мъже. Откараха ме в бардак в Сърбия. Съжалявам, тихо каза Уил, научих се на търпение. Прекарах година там по гръб, търсех оръжия, кроях планове, изучавах пътища за бягство. Накрая се измъкнах. Обих двама мъже. Потренирах известно време и се върнах за останалите очистих ги един по един. Лола се изправи. Убих и другите момичета, но бързо. Мислеха, че идвам да ги спася, затова не се изплашиха. Шокиран ли си? Уил я погледна. Знае ли са коя си? Изтъкна той. Знае ли са за потеклото ти, истинското ти име? Точно така. Нямах избор. Стана без да се мъчат. А мъжете умряха мъчително. Изразът на очите и стана суров. Дълго се гаврих с тях, не те опреквам. И майка си люби. Лола свира мене. Защо да си правя труда? Водката я довърши вместо мен. После вече бях открила нещо, в което съм добра. Това ми даде сила, каквато преди нямах. Погледна Уил. Можеш да зарежеш момичето и да дойдеш с мен. Ще станем тандем. Не й дължиш нищо повече. Очите му се присвиха. Не можеш да продължиш с банкерството, каза тя. Те унищожиха всичко. Освен това ти си като мен. Създаден си за тази работа. Чела съм досието ти. Може би, каза той. Може би. Ако искаш, можем да ги издирим, каза тя. Нищо не пречи бивш клиент да се превърне в мишена. А Димитри? Попита Уил. И него? Отвърна тя. Може би малко прибързано. Уил се загледа в движението за няколко минути. Лола го погледна. Изглеждаше потънал в размисъл. Докато стоеше тук, на прашната улица в предградията, очевидно си даде сметка, че част от живота му приключва. Съжалявам за онова, което си преживяла като дете. Тихо каза той. Подаде дясната си ръка и тя плъзна лявата си в нея. Невероятно. Той я харесваше. Желаеше я. Почувства се толкова доволна, толкова поласкана. Може би, може би наистина за нея започваше нещо ново. Лола си поедах. Не се осмеляваше да повярва. Всъщност, защо не? Свежо начало, скрита в някое далечно, затънтено кътче, където никой нямаше да я открие. Може би това бе краят и на част от нейния живот. Може би бе време да укроти е роста. Димитри Петренко щеше да бъде последната й жертва. Но ти отиде твърде далеч, каза той. Ти си психопатка и убиваш за пари. И за забавление. Ти си убила Оливия. Кръвта и застина, плахата и радост се изпари. По дяволите, беше я сграбчил за китката. Хватката му бе като стомана. Димитрия уби, повтори Лола, опитвайки се да не показва страх. Познавам твоя стил. Освен това, Уил сведе поглед към пръстите й, нежни и розови, разперени под ръката, която притискаше нейната. Тази в пасва с пръстена. Беше гравиран с нейното име. Тя се наведе ужасена. В меката плът над дланта и съвсем леко се бяха отпечатали букви. Реагира светкавично. Изви китката си назад, опитвайки се да отскубне ръката си. Стандартен ход, но би могъл да помогне, ако е изненадващ за нападателя. Уил Хайт не бе изненадан. Задържа китката й и с все сила стовари лакът върху ръката й. Дъхът й секна. Бе щупил коста. След секунда болката нахлу в нея. Не ме убивай, заумолява тя. Жена съм. Нима ще убиеш беззащитна жена. Той я е пусна. Дясната й ръка моментално посегна към левия и пищял. Фалшивата кожа се отлепи. Там, в латексов джоб, имаше игла за плетене, натопена в рецин. Резервното й оръжие за Димитри. Простена от болка, гняв и разочарование, замахна към Уил Хайт, очаквайки да залитне назад. Вместо това, той рязко вдигна ръка и срещна острия връх на оръжието й. Заби се в ръкава на якето му, на милиметри от кожата му, но остана там. Лола се опита да се изправи, но ръката му обхвана главата й, другата отляво. Бе завладяна от ужас. Изпищя. Не, не убивай. Той изви врата и в страни, докато изпука. На отсрещния тротуар се бяха спрели минувачи. Лола ги видя да зяпат и да сочат към нея и разбра. Това бе краят. Светът и потъна в мрак. Уил се изправи бавно. Издърпа иглата от ръкава си и я хвърли в шахта. Хората от среща сочеха, викаха «Лоха да не гията!» Пенсо Чейло бие от сиса. Извика трътлеста жена, облечена с консервативна черна рокля. «Нарания! Мисля, че я е уби!» Ит. Бележка на преводача приближи се мъж с мобилен телефон до ухото. Друг мъж, всъщност съвсем млад хлапак, крещеше и сочеше към Муил. «Вадай прендере, ло полизия!» повикайте полицията, ит, бележка на преводача, задачата, която бе изпълнил, беше ужасно неприятна, но не съжаляваше. Лола Монтоя бе неспособна да контролира собствената си природа. Да я остави жива би означавало да обрече други на смърт. Кръвта на Оливия, страхът и крещеше, че не трябва да има милост. Познаваше Димитри Петренко. Познаваше го добре. Лесно бе да се добере до списъка на клиентите му. Можеше да го публикува. Все още не бе решил. Първо трябваше да напусне града, да стигне до Тел Авив. Щеше да поеме на юг, за Неапол, страхотно обежище на кратци, а оттам към Пулия и с малък кораб до Африка. Никой нямаше да го проследи от Казабланка. Щеше да се придвижи за около седмица, през която нямаше да се крие. Вече имаха само изпълнители, може би добри стрелци в центъра на града. Беше сигурен, че Мелиса е в безопасност докато открият труповете на Димитри и Лола, октоподът беше без глава и очи. Щеше да размахва пипала без да хване нищо. Уил щеше да бъде примамка. Да привлече вниманието им. Тук показване на паспорт, там плащане с кредитна карта, изображение от камера. Щяха да стигат все по-близо до него, все по-далеч от Мелиса. Сега всичко зависеше от нея, през няколкото дни, които можеше да й даде, трябваше да разпространи откритието на сър Ричард. Да промени света, щеше да се справи блестящо. Разбира се, щеше да изживее ужас, мислейки го за мъртъв. А не можеше да се свърже с нея по никакъв начин преди да пристигне. Не можеше да рискува. Ако и се обади, може би щяха да проследят сигнала и да стигнат до нея, когато той не е наблизо. Бе принуден да я остави да страда, докато се появи лично. Господи! Помисли си колко далеч бяха стигнали, колко я обичаше, повече от себе си. И невероятно много се гордееше с нея. Мисълта за последните няколко дни, които бяха прекарали заедно, го изпълваше с неописуема радост. Кратък период на мъчителна раздяла нямаше да ги отклони от мисията им. Мелиса, неговата съпруга, любовта на живота му, щеше да я довърши. Щеше да разпространи информацията. Беше добра в това. Епилог. Мелиса Елмет бе транспортирана без проблеми до Израел. Нямаше нужда от паспорт, когато пристигна, и я чакаше правителствена делегация. Бронирани коли и войници с автомати я откараха до военна база в Ярусалим. Получи достъп до правителствен компютър и разрешение да задържи документите на баща си. Войниците взеха соларната клетка, но тя нямаше друг избор, освен да им я даде. Не знаеше нищо за Уил. Отвори документите и ги качи в интернет поиска скенер, фотоапарат. Военните и ги предоставиха. Разпространи информацията навсякъде, където можа. Това бе заниманието и през дългите дни, в които сърцето изтрадаше. Не се боеше, че ще я открият. Компютър на военните в Израел бе най-неоткриваемият, който можеше да съществува. Лежеше сама без него и тъгуваше. Страхът бе постоянен. През деня тренираше на уреди за фитнес, хранеше се и отново сядаше пред компютъра. Новината гръмна в целия свят на четвъртия ден. Израелският вътрешен министр показа в предаване на живо по CNN Джип Крайслер, който се движеше с соларни панели, вградени в покрива. Предизвикахме сензация, когато представихме електромобилите в Израел. Тържествено заяви той. Вече не се нуждаем дори от станция за захранване. Това може да се използва навсякъде по света. Велико изобретение на израелски учени. Израелски учени. За кратко мъката на Мелиса бе изместена от непримирим гняв. Но вечерта Ари дойде в квартирата й и й каза, че това е стандартна практика. Ако светът узнае, че баща ти я е изобретил, има опасност да дойдат да те търсят. Сега ние поемаме вината. Тя кимна с насълзени очи. Кой знае, че е откритието в действителност? Ти, Уил, аз. Може би още петима души. Ари докосна коляното й. Трябва да се задоволиш с това, Мелиса. Той е мъртъв, не се нуждае от слава. Би предпочел твоята безопасност. Мелиса задържа писмото на баща си близо до сърцето си. Не намираше сили да го отвори. Щом го направи последното, което я свързваше с него, щеше да изчезне. Но на петата вечер, докато гледаше на компютъра си новинарския канал, по който вървяха репортажи за глобалния хаос, заради срива на цените на петрола, еуфорията на екологичните организации, бунтовете в джеда и безредиците в надрах след свалянето на султана от власт, тя взе решение. Трябваше да узнае какво е имал да й каже баща й. Бе загубила и него, и Уил. Не можеше да започне нов живот, сама, без да е изживяла скръпта си до край. Изключи компютъра и седна на единичното си легло. Сърцето й препускаше, докато разкъсваше плика. Вътре имаше лист от любимата на баща и луксозна синя хартия. Бяха напечатани само няколко думи, и текстът продължаваше с неговия неразбираем почерк. Скъпа моя Мелиса, надявам се никога да не прочетеш това писмо. Ако се случи, ще означава, че са те преследвали и си открила онова, което търсят. Ако можеш, погрижи се то да стигне до Уилям Хайт. Сега живее в Нью Йорк, където е преуспял. Усетът ми подсказва, че той ще знае какво да направи с него. Съжалявам, че се опитах да те контролирам, когато беше момиче. Недостатък на характера ми. Съжалявам, че не прекарвах повече време с теб и майка ти. Съжалявам за много неща. Може би ще бъда мъртъв, когато четеш това, но няма причина да се предаваш на сантименталност. Намери някого, когато можеш да обичаш и се омъжи или живее сама, стига да си щастлива. В такъв момент осъзнавам, че това е единственото, което има значение. Ако все още обичаш Хайт, омъжи се за него, ако те иска. Сгреших, когато се намесих. Опитай се да мислиш за мен с добро. Обичам те и винаги съм те обичал, беше го подписал татко. Мелиса внимателно прибра писмото, отпусна се на леглото и плака, докато не й останаха сълзи. Най-сетне, изтощена от мъка за спа, когато се събуди, беше 29. Десет дни след като Уил я бе оставил до испанските стъпала. Трябваше да приеме истината. Той нямаше да се върне. Обади се на Ари и помоли за помощ. Поиска нова самоличност. И да остане в Израел беше най-сигурната държава в света. Изпълнен със съчувствие, той предложи различни постове. Предаде и благодарността на израелското правителство. Щяха да й осигурят доход, държавна пенсия. Работа на бюро. Поиска място в университет, работата, която можеше да върши. Историк, изследовател. Щеше да специализира древна история. Да стане археолог. Може би това до някъде щеше да притъпи болката, удоволствието да изследва миналото, да бъде на под яркото слънце, близо до цялата красота на смъртта и историята. Каква ирония! Дълго бе мечтала за нещо подобно, преди цяла вечност, преди гласът на Уил по телефона да преобърне целия и свят с главата надолу, преди сърцето й да бъде излекувано. Сега отново бе разбито, този път завинаги. И се бе озовала тук. Той обеща да направи каквото може имало свободно място в Тел Авив. Дали била готова за прехвърляне? Мелиса кимна, очите й бяха сухи. Да. Благодаря. Войник щял да я е откара с военен джип на разсъмване. Най-добре било да я е изведат от базата, когато никой няма да види. Мелиса кимна. Вече нищо нямаше значение. Съгласи се, готова да приеме всичко. Нямаше голям смисъл да бъде жива. Събра малко багаж в раница. Имаше туалетни принадлежности, дрехи от първа необходимост и плик с 35 000 шекела в брой. Беше казал, че ще изтигнат за първия месец, а после ще получи още. Жена с униформа на къде събуди и Мелиса слезе по стълбите в тъмнината. Колата чакаше отвън с включен двигател. Видя шофьор с слънчеви очила и нахлупена войнишка шапка. Качи се отзад мълчаливо. Все още не знаеше нито дума и врит. Джипът тръгна към портала и тя наведе глава. Пазачите учтиво помахаха и возилото напусна базата. «Говорите ли английски?» Попита тя след няколко минути. Шофьорът се завъртя на седалката си и се усмихна. «Доста добре, беше Уил. Мелиса понечи да каже нещо, но дъхът и бе спрял и само запелтечи. Наведе се напред, обвира цел около врата му и го обсипа с целувки. «Внимавай, скъпа, ще убиеш и двама ни. Уил сви от главния път в тясна задна уличка – не се свърза с мен. Не ми каза нищо. Задъхано заговори тя. Сърцето й се изпълни с радост, огромна, владяваща радост. Беше жив и бе дошъл при нея. Обичаше го, обожаваше го. Исках да излезем от базата, без да забележат. Дегизировката като войник свърши работа. Не се обади. Не можех. Бяха по петите ми. Онези от тях, които бяха останали. Загубиха следите ми някъде край малта. Тя потръпна. На къде ще бягаме сега? Никъде, отвърна той. Отиваме си от дома. От дома, попита Мелиса. Замик лицето и помръкна. За Бога, Уил, вече не зная дали имам дом и дали мога да имам. Баща ми е мъртъв. Уил кимна. Разбирам, миси. Така ли? Не зная дали можеш, Уил. О, да, уверия той. Баща ти е мъртъв от година, но едва сега чувстваш, че си започнала да го опознаваш. И него го няма, и майка ти, и страната, в която си отраснала. И се питаш дали някога ще можеш отново да спиш спокойно. Дали ще престанеш да се озърташ. Впери поглед в него. Взираше се в пътя, докато говореше. Откъде знаеш? Прошепна тя. Понякога ме плашиш, Уил. Струва ми се, че проникваш в главата ми. Уил леко се усмихна. Не. Просто вече мислим като една глава. Какво имаш предвид? Че ти мислиш като агент Миси, като човек от тайните служби. Имаш същите страхове, като всички нас. Всеки шпионин на света изживява този ужас. Той е част от живота. Уил поклати глава. Защо съставят психологически профили, преди да привлекат някого? Обикновените хора не стават за тази работа. Значи аз не съм нормално момиче. Не си. Слава Богу! Тя се отпусна на седалката, докато се опитваше да проумее какво означава това. Тогава какво бъдеще ни очаква, скъпи? Можем ли да създадем деца при тези обстоятелства? Да живеем спокойно заедно? Или вечно ще бягаме? Уил отби в страни от пътя, заобиколи и отвори вратата. В очите му блестяха сълзи. Да се поразходим, каза той. Мелиса сложи ръката си в неговата. Навън бе горещо и прашно, истинска красота. Спомни си библейските истории от детството си. Харесва ли ти в Израел? Тя кимна. Да. Тогава започни да гледаш на тази страна като на свой дом. Слушай, въпреки всички страхове, повечето агенти, които не са загинали при изпълнение на мисия, умират спокойно в леглата си. Убийствата за отмъщение са редки. Повечето световни играчи се занимават само с настоящата криза. Каквато и да е, имаме големи шансове. Слушам, каза Мелиса. Искаше да вярва. Отчаяно искаше да вярва. Когато погледна Уил Хайт, през сърцето й премина тръпка на чиста любов. Той не я засипваше с банални фрази за успокоение. Разнищваше проблема, страховете й и предлагаше логика. Уважаваше ума й, обичаше го и заради това. Беше откровен с нея, като човек, който няма време за друго. Израел е държава, изложена на риск постоянно. Затова службите им за сигурност са най-надежните в света. Опитни са в укриването на ценни агенти от множество страни и терористични организации, които желаят смъртта им. Честно казано, няма по-безопасно място за теб на земята. Добре, звучеше правдоподобно. Второ, онези, които ни преследваха, сега са преследвани. Зная повечето имена. Ще бъдат твърде загрижени за собственото си оцеляване. Ще се крият в пещери, няма да ни търсят. Трето, следите ни са заличени. Мислят ни за мъртви. Новите ни самоличности са регистрирани в Тел Авив под кот, който онези типове няма да разбият и няма да си направят труда да опитат. Уил я накара да се обърне, ръцете му енергично обхванаха раменете и, и я притеглиха към него за дълбока, страстна целувка, докато тялото й се разтопи в прегръдката му. Ето как стоят нещата, Мелиса. Тук имаме по-голяма сигурност, откъдето и да е другаде. Шансът е на наша страна. Но не, няма никакви гаранции. Трябва да продължиш да живееш без такива, или ще им подариш победата. Аз не съм съгласен на това. А ти? Мелиса избухна в смях. Не по дяволите. Малко риск носи тръпка в живота. Вечният оптимист, отбеляза тя, но усети как страхът и напрежението напуснаха тялото и, и бяха заменени от чиста, искрена радост. Беше тук, Суил, бяха в безопасност и можеха да имат нов живот. Страхотен живот. Значи си готов да започнеш работа като библиотекар или нещо подобно и да живееш в хубава малка къща в предградията. Уил широко отвори очи. Него ред бе да се засмее. Какво? Попита Мелиса. Това не е твоят живот, каза той мислиш ли, че бих го допуснал? Имам вила в Рамата Вив. Огромна е, пълна с военни охранители, хубав басейн, обширни зелени площи. Мелиса примигна. Мислех, че нямаш пари. Уил я погледна и се усмихна самодоволно. Зная как да крия парите си, скъпа. Имам достъп до над 200 милиона долара. Шегуваш се. Правителството на САЩ постепенно ще прехвърли каквото може на новата ми самоличност. Израелците ще ги осведомят какво се е случило. Вече знаят, че не съм убил Оливия. Мелиса въздъхна. А жената? Мъртва е, миси. И посредникът ти е мъртъв. Както и пет на десетина от най-добрите им агенти. Уил изпусна въздух. Клиентите им имат доста по-важни грижи. Изплашен народ, фалирали богаташи. Повечето хора, които могат да ни свържат със случилото се, ще бъдат убити в близките 6 месеца. Значи сме в безопасност, задъхано промълви тя, и ще живеем в охранявана вила. Ще се оженим отново официално. Ще имаме дете, две деца. За такава безопасност говоря. Заплахата винаги ще съществува, но ще се справим. Обичам те, каза тя и даде воля на сълзите си, когато отново се качиха в джипа. Всичко е наред, Уил натисна гъста, защото този път ще останеш с мен. Няма бягство. За никого от нас няма връщане назад. Отби и спри, настоя Мелиса. Желаеше го, изгаряше. Не беше я докосвал от две седмици. Спри. Уил хвърли поглед към нея и се усмихна. Ненаситна. Отбеляза той. Не зная кой от двама ни е ненаситен. Отвърна тя. Ще видим. Уил отново се усмихна и спря джипа край пътя. После се качи отзад, Сграбчи Мелиса, своята съпруга, своята страст в прегръдката си и започна да я целува по шията, отново и отново, сякаш никога нямаше да спре.